Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото в моя канал. Абонирайте се сега, защото така не че ви го кажа да го направите на края на клипа, но както знаете, това ще отнеме много време. Днес на гости ми е един човек, който съм треперил да го видя. Както знаете, играех футбол, играл съм в Ботев Враца, в Локомедра, Левски София, Славия и никъде другаде. Само на тия места съм играл. Когато се озовах в Славия, започна голямото приключение. Може би, защото там се обръщаше повече внимание на юношката школа и аз изкарвах много хубаво, беше ми много приятно. Но ще говорим с моя гост и за това. Обаче да ви кажа нещо, което го знаят другите, които са играли в Славия по това време. Когато бяхме юноши, нас как ни стимулираха? Ако искате един ден, казваше треньора ми, ако искате един ден да бъдете като Благой Георгиев, тренирайте смело. А? Смятай. Ако искате... Всичките неща, които искахме да сбъднеме, като мечти, треньора ни даваше пример Благо Георгиев. Той така се е изкачил от юношката школа до мъжете и ги разби. Вие сте на този път. Ако искате да бъдете като него, слушайте мене и правете това, което прави Благо. Всички мои съотборници, това, което направихме, което правеше Благо е... Поснахме дълго коса. Истина? Аз се постригах. Поснахме дълго коса. Това направихме. И си спомням един път, нас ние като по-малки, нас ни караха да гоним топките на мъжете. Топката като излезна извън игрището и едни момченца я връщат. Е, тия момченца бяхме ние. Благо играеше с една диадема и в този матч излиза и диадемата я нема. А ние сме момчетата, правиме шпалир, чакаме ги да излизат. Излизат батковците, Благо минава, дава ни пет, виждам Америк, плутва. Оп, свали ми диадемата, служи и игра с нея. Бех толкова щастлив, така и не ми я върна, дължи ми една диадема. Ще си го говориме после. Той е бил в Славия, Фалавес, Дуйсбург, Терек Грозни, хубав или не толкова хубав и не толкова грозни, не знам, той ще каже. В толкова много отбори, в Цървена звезда даже. И искам да си говорим с него за футбол и само за футбол, защото мен това ме вълнува и най-накрая имам възможността да седна аз с баткото, на който са ми казвали, ако искам да приличам, какво трябва да правя. Не мога да повярвам, честно ви казвам първи път, като го видях, не мога да повярвам, че го виждам и в момента пред себе си толкова много исках да сме играли заедно, но това, което стане, пяли сме заедно. Как, що и какво, ще разберете след малко. При мен е един човек, който постоянно се усмихва. Аурата му и усещането за него е невероятно. Никога не съм чул някой да бъде обиден от него. Винаги знае да поздравява, уважава хората и се труди много. Спорта, доказал го е. Ако имахме сега един Благо Георгиев в националния, е, но нямаме. Мой гост е човека, който нямаме, но сме имали. Мой гост е усмивката Благой Георгиев! Машко, много се радвам, брат. Много ти благодаря, че си тук. Това е много вярно. Никога не съм чувал за тебе лоша дума от никой между другото. Ти имаш огромна вина за това, да не съм чувал нищо лошо за тебе. Аз как не съм чувал хубаво. За тебе? Стига, бе! Абе, ето пак, прави си ма етап с мен. Първо да започнем, брат, с това ми е много интересно, понеже хората може би вече и не знаят. Ти откъде си родом? От София. Ти си от София. В кой квартал? Суходол. Суходол? Да. Това не е София. Ай, сега вече е София. Аз като бях, вече беше София. Като се родих. Хванал си София. Да. И ти къде започна? Чаках да стане София, за да се рода. 81-ва година. Квартал ли сме, да, раждайте. Лятото не беше готово и затова задържахме за зимата. Ти си декември, така? Не. 21 декември. 21 декември. Мале, брат. А ти, това зови това, какво е стрелец? Стрелец. Значи ти си стрелец по природа и по душа. Нали знаеш, казват има две зоди. Така ли? Стрелец и всички, които ги стрелят. А, така, че... я ми кажи ти, как се запали ти по футбол? Ама спомнеш ли си го ясно или някакво бего ти е? Какво е? По-ясно няма. Аз си спомням ясно аз как съм се запалил, затова питам за теб. На мен е още от малък. С брат ми, който е две години по-малък, всеки ден бяхме навънка. В детската имаме точно детска до нас, училище до нас. Ние всеки ден сме били от сутрин до вечер. Едва ми прибирах. Нали, брат? Рита, с полицаите. Това е. С полиция. С полиция. Не мога да приберат и с полиция. И така, на мен баща ми е бил футболист. Малко той се контузил преди кръга това, как се казва, минискус. Сам минискус се минава за 20 време... дена. Да, а по това тогава, след трета година, вече си елата. И ти, а той къде игра? И той е в Славия, в юношите. Юношите и после футболец. Айде бе! Ама се свършва. А ти за това ли отиде в Славия? Или защото ти е близо? Най беше близо. Точно така. Най-те е било близо. 111, петицата трябва и си там. Да. А ти добре, като си решил да и си избрал Славия, има ли си други опции?
Или искал ли си да играеш в Левски и в ЦСКА, примерно? Знаеш, всеко дете иска Левски и ЦСКА. Не, тогава ми беше най-близко и те ме закараха първия ден. Оставиха ме, хвърлиха ме там. Те, изобщо не ти е покал. Дайте топка и дарите ме. Така ще искате нещо. Между другото, почнах от начало лека атлетика. И ти ли? Да, един-два месеца лека атлетика. Може да се науча правилно да тичам. Аз да, никога не съм се научил правилно на тичане, така ли имаш? Е, той има правилен начин на набиране, то после на там на тичането нема. Няма, да. И ти какво? Отиде на леката? Отидах на лека атлетика, но набързо. Викам, аз си знам да си тичам, давайте на футбол. Давайте топката, аз го знам. И добре, спомнеш ли си първият ти матч пино с Славия? Не в мъжете, не говоря за деца. Или някой от юношите. Първият мач не си спомням, честно ти кажа, но аз тогава играх при 3 години по-големите. Нямаше още моя възраст. 3 години по-големи? Да, аз започнах на 8 годишна възраст. Нямаше тогава толкова. 10 годишна ли, от 11 ли започваше. За хората, които не знаят, това да те качат една възрастова група нагоре е тежко, да. Е ужасно много. Но тогава още малки така и не се личеше много, нали? Не се чувстваше тази разлика. Така, но след това... Аз ги лех е така. Да, да. В един момент те влизат там в 13-14 годишни и стават много високи, да. Ти си на 10. Аз съм малък. Разликата хилов е огром. И малък. Слабичък. Но нищо не, да, много слаб. Много слаб. Спомням си само като тръгнахме на тренировка зима, лято, типо рейсовете. Нямаме такива като сега, как имат всички условия. Терени, да, заблекални, топли води. Каква топла вода, бе, човек? Ти да. с горията по зъбите скърцаш в рейсите. Мали с горията, помниш ли? Да, верно. Има така. Тогава имах, тогава нямах условия, имах на футболисти са обратното. Така е, нали? Имам условия, нямах футболисти. Помня, че цял живот съм мрънкаше за това. Между другото, аз съм една от така наречените жертви на условията, защото играхме на и ние на Сгория, както и ти. Аз също съм бил от тия години, дето играхме на Сгория на Славия. И знаеш, че терените създават много контузии при децата. И аз развих спортната болест, която още много причини има, освен лошите терени, ама това е ключово. Лошите терени са ключови за контузии, за това. Тогава имах проблеми с петите, с ахилеса, такива глупости. Те с гори няма как да нямаш. Да, факт. Кажи ми сега за тази Славия. И ти какво викаш, един ден ще игра в мъжете на Славия? Еми, всеки си мечтаеш да игра в мъжете. Е, добре, да, ма през останалите години, брат, ти си бил юноша. Ти не мога да не си жулил по ЦСКА и Полески с топалки и те да не си скалят, викат. Още преди мъже. А, искаха може и ЦСКА. Искаха много да ме вземат ЦСКА. Още Стойчо Младенов беше треньор тогава. Ама Венция не ме пускаше на никой. Верно. Повика, а не? Даже преди да подпиша първият професионален договор, аз нямах години, то 17 години бях. И Стойчо Младенов беше на ЦСКА тогава. И искаше да ме вземе, с Венция не ме пускаше. Вика, сега ще видиш кой ще иска. Колко пари искаш, вика? Кажи. Вика, дай 10 хиляди, викаш. Дай си купа тава Вектора, бордо. Взех за 4 хиляди, Вектората 6 хиляди, докато нашите... Спокоен, аз съм милионер човек. Купил си Вектра. Вектра, топ. Първите пари. И първото се качваме, взех книжката, качих се и банки ударих. Босанско? При първото качвам. И знаеш къде ударих? Къде? В дърво. Даже ли си искал? Само че аз не бях, това беше Великден, си спомням. Да. Първият път се качвам сам. Аре. На Вектрата. Качвам се, имаше на... Той имаше. Има и сега на банки, има едно нагорно така. Да. Качвам се и точно Великден. И изкачваме се, точно е така, беше вече равно. Да. И отсреща гледам един срещу мене. Те ми казаха, бе, после от кафето, мъртво пиян, от сутринта пие. Аре, бе. И аз да не ме удари, давам газ и в дървото. Ама какво да чакай? То няма чакай, аз викам, чакай, ама дървото не ме чакай. Чакай, какво стана с Вектората? Та ти е много първа кола. И за да не ме, да не ми се кара баща ми, да не ме бие. Я намерих един майстор, връщам се с такси. Оставих я на майстора, два дена вика ще ти оправя. За два дена? Да. Да, бе. Два дена, 10 дена, няма. Когато баща ми вика какво стана, накрая му казах. Изях 2-3 шамара, ме. Фааа. Само това. Абе, и какво даде 6 хиляди лева на баща ти, той ти удари 2 шамара. Еми да. Трябваше повече, трябваше всичките му удари. Еми да, нямаше. Верно ли така удари векта? Да. Какво направиш? Ти обичаш коли? Ти си... Е, обичам, а? Как ние момчета, бе? Е, ние сме момчета, бе. Какво да обичам? И така това ти беше първият професионален договор в Славия. Първият професионален, да. Каза ли на Венци, че си ударил Вектрата? Е, бе, аз на него веднага звъннах. Да. Ви, нека да намерим. Добре, да, аз това винаги ми е било много странно и много... Не, не е странно. Било ми е много чудно, братле. Как Венци Стефанов има такова отношение към юношите и към децата в Славия? Той ни познаваше всички, брат. Ами, да, Венци много държа. Продължавам държа на Венци и благодаря на Венци за всичко, което е направил за мене.
макар че изписаха много неща и че, за нас, че се караме, че едва ли не е такова. Но ние днеска говорим за футбол. Да. Това, че той си обръща внимание на, на школата е показателно и, и факта, че виж как тази има тебе. Ти в коя възрастова група си бил, като влезна в мъжете? Кажи ми някой твой съотборник от тогава. Останал ли е футболист? Ми не, никой нямаше. Значи по-малки от мене бяха Чаки, Чавдар Янков, да, и Рангелов. Те бяха една година и Чаки две години по-малко от мене. И сте влезнали само ти, тримата Чавдар влезнахме и Рангелов? Само, да. Макар че имахме много и в наш, в моя набор имахме много добри футболисти, но... Нали знаеш, като станеш вече преди края на юношите и преди мъжете, да. Това а, вече... Там, какво се случва? Какво случва там? Случва се, вижда живота питат. И да, става лошо. Що всички питат? Нали го знаеш, случай с Бърканичко. Бърканичко, нали си го чул? Да, чул съм го име само. В Нефтохимик, Херо е треньор. Така. Бърканичко го няма една седмица. Никой не знае къде е. И всеки се чуди, какво? Идва на тренировка. И Херо, какво става, къде беше? Ще ти разкажа, вики, почва да разказва. Барни много разказва, така се едно, да, приказка ти разказва, така те умайва. Вика, лежа си. Е, гати от там. Слушай, лежа си века вече, нощ. Лежа си, а гледам, че нещо ме дърпа. Събуждам се, вика, няма никой. Пак заспивам. Но след малко пак усещам, нещо ме дърпа. Вика, събуждам се, пак няма. Да. На трети път се правя, че спа. Правя се спа, усещам, че ме дърпа, ставам. Вика, живота ме дърпа, вика. Това е една седмица не излизам от дискотеката, човек. Ето къде е бил. Това го е казал на тренировка. И това всички сериозни, човек. Всички слушат, искат да разберат какво са. И целата, сърка на Леш. Това в Нефтохимик става. Да. Добре, а между това, като го кажеш, да бе, имаше това вашия, вашите така набори, това, тия години от футбола постоянно ви оплитаха с дискотеки, брат. Аз не знам защо, понеже съм бил малък. Ми кажи ми кой млад не ходи на дискотеки. Нормално е. Абсолютно да. Всичко, само че ние повече се пише, за нас се говори, така че... В интерес не, не съм ви виждал пияни по дискотеките, така ти че... Ти добре знаеш, че аз никога не съм пробвал колко при живота и цигари. Да. Наргиле да, може. Да, но, но се изписаха много неща, брат, тогава. Те, постоянно се пише, но... Спомням си, че даже след мачове ходеха... Те не ходеха да снимат мача, брат. Ходеха да видят в коя дискотека ще. Да. То не бяха много, така че няма къде сбъркат. Да, то беше Sin City тогава и какво имаше още една-две дискотеки в студентски, това беше всичко. Нямаше. Все нека не можеше да ви фанат. А тия неща, тебе, бяха ли ти забавни? Ходенето по дискотеки след мачове. Да, ами нормално е ли смисъл, спечелил си мач, защото на ти ще забавляваш. А следващия ден почиваш. Не, ако си загубил, да не искам да говоря с никой. Заключвам се и въобще не излизам. Да, тискат, не става. Не си за приказка. Мале, аз имам такива приятели, които е така като... По време на мача, бе, ние губиме, той полудява. Разбираш? Да. Ама не, те полудяват по друг начин. Такъв, че вече не мога да играят в футбол, копале. Той е бесен, ти му е подаваш, той не може да спре. Той спира с агресия, то става къс пас. Разбираш? И ние постоянно, ей, аре, успокой се, бе, човек. В смисъл, падаме, окей, нали? Но се успокой да му игра. Има такива, не мога да... Заритват. Да, напрежението им действа лошо. А на теб? Не ми е действа лошо, но ти трябва да свикнеш. Не мога да винаги да печелиш. Ма добре, това е разликата между това огромния футбол, после да кажем в А група големия футбол и преди това да кажем футбол. Ти си играл в огромния футбол. Това е... Тях напрежение. Примерно ти кажа една случка с... излизаме, играме с Реал Мадрид. Излизаме на Бернабел. Роналдо, феномена. Да. Кристиано. Копале, представи си какво излезеш на Бернабел. Феномена с чашката с кафе. Преди да излезна, само хвърли. Излезна, все едно излиза на... Верно. Се разходи. Излиза на терена. Я разкажи една история на Бернабел, къде биеш корнер. Ти си ми разказвал на мен. Не, имах един приятел. Той живееше в Мадрид. Да. Държи тук ресторанти. И аз излизам, бия корнер там. Коя вече второто по време? Представи точно на ъгъла, където е корнера, вика им благо. Кой е благо? Какъв благо, човек? Са нулам ли? Къде съм аз? Кой съм аз? Вика благо, бръм се гледам това нема. Но куста, вика би, аз забрих да бия корнер, забрих всичко. Вика благо, какъв благо, човек? Ти представи си, врата, да ставаш да биеш на Бернабел, там до Роналдо, да, 90 хиляди човека, мазал. В пария матч с Барселона. А ти такъв? Аз излизам си играл тук. Какво правиш? Тук на Славия 1000 човека събереме с родители, с близки всички събереме 1000 човека. Излизам 98 хиляди първи мач в Писфания. Викам, чакай, гледам Роналдиньо, Ето, Мето, всички там. Викам, чакай, викам, браво. Брате, какво е това, ако се наредите в началото
И да минеш и... Въобще не си спомням как съм се нареждал, нали? Така често. Аз на загребката излизам, викам, чай, какво стана. Е, въпреки, че ти по това време си играл с доста големи отбори вече, срещу доста големи отбори. Да. Пътувал си, видял си всички стадиони с националния ни отбор. Обаче, там не излизаш националната фанелка, излизаш с... Те бяха сини, мисля, че... Сини-червени. Такова, да, рейрон. С Алавес, братле. Как... Защо отиде ти в Алавес, бе? Имал ли си предложения от други отбори преди имах да стигне много, до Алавес? Преди да Алавес имах много предложения. От Франция имах поне от 3-4 отбора. Ма какви сте? Е, така говорите вие футболистите. А сега няма да говорим, тук някакви отбори от Германия. Така... Чакай, какви начинки отбори от Германия, от Франция? Във Франция, във Франция имах от Лил. От Лил имах предложение официално в Славия дойде. Няма... То не е тайна даже. Но мен ми си играше в Испания. Верно. И преди точно спършихме полусезона зимата и аз трябваше да направя операция на херния. Футболна болест, както се казва. Направих операция, аз 3 дена не мога да стана от леглото. То не ма мърдане, бъд. А, трябва пътувам след една седмица. Както и да е, подмина леко. Как ще минеш? Те са ми сложили, не знаеш как свалям мрежа тук, една мрежичка, за да затегне канала. Отивам на изследванията, човек. Зъби, мъби, всичко окей. Айде сега, се облечи се, виеме надолу. Крака, мръка, няма колена, глезени, влезени, всичко. Брат. И само, аз не съм си свалил, плани шорти съм. Ти си... Да не ми види белега. Стига, и съм тигнал до тук, да не ми се вижда. И то доктор идва и... То отдолу се пипе, от тук отдолу се пипа канала, дали е, дали е здрав. Отдолу, значи и под само, тъшаците. Да, само като ме натисна. Студена, студена по човек. Болка, аз гледам в една точка само да не види това, че нещо ме боли. Пичо, това няма издържане, тази болка няма издържане. Няма издържане, болка страшна. Точно след една седмица съм, преди една седмица съм правил операцията. Фак. Само вика, окей, добре, викам, ай, викам, но си договора, викам, че жете изкърта, викам. Дай договора тук. И няма, първия матч с Барселона. Аз не съм подготвен, човек, не съм тренирал 20 дена. Първият матч с Барселона. Представи си, играете Славия Марек, 5 седмици след това, бате, играй срещу Барселона. Това е гати трансформацията, е гати, не е ли културен шок? И скъсах тогава, скъсах отзад. Скъсах, да. Също мен играеше Роналдиньо. Добре, че нямаше ден тогава, че... Давай, какво е това да гледаш, че срещу тебе тичат... Тича първите 3-4 минути, топка не пипа. Той ли? Той. Да, оглежда. И само като се нервира, като се върна на Шави и Ниеста, играх в средата. Майко ме, как вика, играш? Аз ли, вика, трябва да взимам топката отзад, бе, вика. За какво сте, вика, като игръбна? Да видиш, първото пас, ти... пас на него, слушай, тръгва срещу нашия десен защитник. Да. И му прави финтовете. Да. И нашия само как така, опипа на по гръб. И целия стана като пушна. Всичко и край, всичко свърши. Но 2-1 паднахме, в смисъл добре играхме, но... Братле, аз съм чувал. Тогава Меси ни вкара гол, 17 годишен беше, е влезе бил... резерва и вкара дете. Гол 2-1. И... Аз съм чувал, брат, диалозите по време на матч. Та е толкова далече от джентълменски. Джентълменски? Да, колко меко казваме. Да, това така. Диалозите по време на матч са, батко мой, не искаш да знаеш точно колко майки, лели и чичовци, той какъв е. Ти ме не подаваш и ти си... Абе, повечето за майките говорят там. Така ли е и в чужбина, брате? Примерно, ти като си бил там на стадиона и си до... Е, в Русия то йоптва и ума, това си се едно, здрасти, как си? Верно, това значи майка. Да, пак за майката. Стига, бе. А добре, бе, в Испания, къде са били тия големите звезди, чувал ли си вътре между тех си, както викаш ти, примерно, родини му писа и на инята, е, клефук! Да, нормално е, това си е... Стига, бе! То, ти знаеш, докато играеш, после това всичко се забравя. Докато на терена, после да си скараш с някой, да се скараш, след това е... Си си приятели пак, ама... Това е много... Всеки иска да спечели. Ма копале, това е много високо ниво футбол. Това е безумно високо ниво футбол. Те тогава бяха, особено на Реал Мадрид, тогава... Като ти почна ти сбръга състава... Давай, как заставаш до тях, братле? Там знаеш, че малко трябва да играеш. Ти заставаш, ама... Заставаш. Не си ли така? Стоиш! Като фенч. Като фенч. Имаше някой тръсха и за панелки после. И там ли го правя? И правя. Знаеш какво ми викаше треньора преди мача с Барселона? Треньора във Весне? Да. Какво? Вика, само едно ще ви кажа. Какво да ни каже, гледаш разбори, гледаш видео, какво да ги разучаваш Барселона? Да, цял свет да ги знае как играят. Да. Вика, само едно ще ви кажа, повече няма да ви кажа. Излизате, вика. Роналдино, като гледа надясно, подава, вика, наляво, вика. Това беше. Ай, ходи го гони. Да. Къде ще гледай, какво ще прави? Ще гледаш, да. Като гледа. Ти гледай, да. Ма до тук. Мен той ми изглеждаше много бърз, братле. Много бърз ми изглеждаш. И ти си много, много, много бърз, брат. Обаче, а като играхте в националния отбор, сега наскоро мисля, че го говорихме,
с някой, викате, нямаме никакви футболисти, викам, ама аз това го слушах и по времето викам на Бербатов, Мартин, Стилян и Благо и Чавдар Янков, викам, и това футболисти, които играха в топ първенства, играха на безумно високо ниво, играха титуляри, викам, и вие пак викахте, ние не имаме футболисти. И си викам на къл, сега ако имаме един, кой ще да, некой нападател на Манчестър Юнайтед, един да имаме такъв, един да имаме да лево крило на Манчестър Сити или Атлетико Мадрид. Айде един да дойде, викам, от Алавес. Айде един да дойде от Астън Вила. Представя си, всякакъв отбор мога да имаме. Не мога да имаме такъв отбор никога, а пък когато играхте вие, викаха, никога не мога да имаме като 94-та. Да. Да, или пък те не стават. Ако да не стават, вие оттупахте Хърватия, аз бех на стадион. Ти помниш ли си примерно срещу Нигерия, като панахме 3-0? Да, брат. Те ни отписаха. Да, да, така беше. И това, за... но това е нормално. И... да... после четвърти. Но футбола на това ниво, ето това искам да го обясним, брате, защото мема гледат деца и футболисти, които и си пишеме често с тях. Искам да им обясниш за футбола на това ниво, дали става дисциплина, която е в България. Не, със сигурност. Това е най-важното в дисциплината. Абсолютно. Аз като отида в Германия, тогава научих какво е дисциплина. Това няма... но и те самите ръководителите предоставят за това. В смисъл, там няма да изложат за най-малкото нещо. Кажат и събота. Спомням си един път, не ми бяха... примерно на пето число е заплатата. Да. Пето число е събота или неделя се правиш. Да. Този дойде в петък да ни каже, че в понеделник си получиме парите, защото събота не работят банките. Викам, добре. Отношение. Ама гледай в понеделник да... гледай да така. Това е отношение. Ние падаме примерно 3-4 на един път паднахме от Байерн Мюнхен. Няма проблеми, идва президента, влизат и стискат ти ръката, дал си всичко от себе си. Какво направиш? По-добри са, паднал си. Тук паднеш... Мъка. Мъка. Страшно. И добре, какво става като паднеш тук? И какво? Гледате на кръв всички, все едно не знам, все едно ти си искал да паднеш. А има ли такива случаи? Според мен има и такива случаи. Има постоянно, как да няма. Някакви футболисти излизат и искат да паднат. Аз не. Чак да иска. Аз мога ти каза за тука, себе си. Да, това ще я кажа. Аз ти говоря за тука, а па ти толкова отдавна се разкарал тука, че реално не знам какво толкова си хванал от него. Помня, че имаше един период, в който искаха да те върнат в ЦСКА. Помниш? И тогава ЦСКА... беше много на ръба. Вече ще напускаш Славия. Да, Ешиш тогава беше тренер. Да, и беше, много беше на мен в Славия тренер. Да. Много добър тренер, много голям специалист. И беше като баща, както се казва. И искаше, даваше всичко. Те имаше ЦСКА, имаха между другото много силен отбор. Това, когато биха Ливърпул, си спомнеш. С Савалио или... иска новенци пак. Единствено вика, само в чужбина. И ти така и направи? То по принцип е прав. Да. Дали съм ЦСКА или Славия, ние също имахме много силен отбор Славия, да, тогава. Факт. Така че няма смисъл. И не избираш да останеш тук, и ще дигам се и заминавам. Тогава беше най-ма в Алавес, мисля, че тогава беше заминал. И ти после пак се върна в Славия? Не, след Алавес заминах в Църна звезда. Копале, това трябва ми го разкажеш там. Върни. Може да разказвам за Белград, ама няма да не стига предаването. Не, разкажи ми за Маракана, ми разкажи за мала Маракана. И Маракана, какво да ти разкажа? Играя с Милан 100 хиляди да стадила. И отвън още 100. Майко ми. Майка ми, баща ми, примерно, и брат ми бяха на мачете, вика, не мога влезнаме 3 часа. Това не мога ти го побери акъла, нали? Не, това звезда, това навиячите, нали така ми вика, да, навиячите, няма такива в цял свят. Цървена звезда, добре, какво да знаеш, това чудо за значи, тебе, значи ти, примерно, на нас, базата ни е на стадиона, тя е в центъра, нали, стадиона, от обяд всичко е затворено, целият център е затворен, ако играе звезда. Нема, всичко е затворено, нема не. И от обяд чуваш, той пълен, всичко е пълно. И знаеш, че трябва да играеш за тази. Знаеш, какво ми напомниш на стадиона звезда, като все едно на това, как се казваш, гладиатор. Излизаш да, един дълъг тунел, да. И то навсякъде е написано, оставете си сърцето, оставете си душата, сеш си, ти направо на стръх, като излизаш. Ти как? Тропва ти отгоре се чува, нали? Ти буквално ти пада прах отгоре, все едно е гладиатор, е така. Много яко беше там. И добре, ти как попадна в Църна звезда? Ами, предложиха ми, имах в Лече, имах вариант, и имах в Звезда. Само че менеджера ми каза, по-добре, в Звезда, голям отбор, ще стане шампион, след това ще продаваме под... Аз станах шампион, взех купата. Да. Пак е, но предизвикателство беше за мене. Ама не съжалявам, още ще съм бил в Звезда. А тия резки смени на културата, брат.
Как е, Белград се носи в София. Е, да, да, ма, идваш от Испания, отиваш до България, от България отиваш до еди къде си, еди, какво си, това е много смяна на културите. Аз съм свикнал, аз, мене живота ми беше в САК. Да. САКчето и то всеки седмица някъде пътуваш. И след Звезда до Изборг. Където вече е напън. Добре, бе, кажи ми за националния отбор. Кога влезна ти за първ път в националния отбор? Не в мъжете. Юноши, играл ли си? Не, играл съм, да. Е, викаш, как съм отива в мъжете? Аз имах най-ново мачо между другото, колко 3-4 мача в младежите. Защото аз, нали, по-малък бях и им взимаха при младежите вече. Имах време, имах да игра и между другото много силен отбор бях. А, това ще е така. Кажи ми, кои футболисти бяха тогава в младежите? Имаше Живко Желев, да. Бадема, Тошко Колев, Сакалиев, Велизар. Имах между другото много спомен от младежите последния матч. Що? Също Чехия. 8-0. Опатка, значи ние биеме, играеме с Чехия, да. И ги биеме. Да. Не, да си извиняваш, Чехия, с Дания. И ги биеме в София, в Враца 2-0. Да. И ние вече сме се класирали. Ага. Всеки не казва, че се класират. Влиза в Луцата, бай, Луцан Бог да го прости. Идва преми, мреми, всичко, окей, да. Кога не сме се класирали. И да. Отиваме в Чехия да играем. Ама е така, да. На разходка. И преди мача, ти представиш си, преди мача влезна да ти казва съблекалната, че трябва да паднеш спом до 3 гола. 3-0, ако паднеш, си класирал. Да, демек, вие сте... Какво 3-0 до 15-та беше 3-0? Какви 3-0? Той всеки беше на разходка там. Е, това е, това се напикаваш на място, брат. Това поудяваш. Как не мога да ти кажа това? От БФС-то нещо се объркало, УЕФА се объркало, не знам кой се объркал, главното, че... И какво казвате, ако паднете 2-0, то ти вече сринатите. Какво да таковаш? И така. Най-смешното, знаеш какво? Мъжете. Да. Почнаха ни се подиграват 8-0, как не ви е срам. И на другия ден 6-0. Айде, честито и на вас. И то масажиста, къде беше младеж, тика, как ще летим днес, къде ще ги съберем самолета, то 14 гола, къде ще ги вкараме. То на човек, не може да излети само. Много гола, какво ще ги правим? Не, лошо беше там. Копле, това съм... А тук бихме Чехия. Да. Първия матч бихме Чехия с Барош, с Русицки, с всички звезди. Да, Арсенал, Ливърпул. Беха много силен отбор. Аз между другото тогава, по време на тия, аз живея във Враца тогава и ние гониме топките на юношеския национален отбор на стадиона на Ботев Враца. Ние там бихме Дания 2-0. Да, и съм свидетел на такива юношески матчове там, брат, че направо помна Живко идваше Миланов. Брат му, помнеш ли брат му играеше на Живко? Да, те хората спомнят даже, от мене. Да, хората даже не знаят, че Живко Миланов брат му беше много добър футболист. Беше много, много добър футболист. Да. От тогава ги помна, брат, тия мачове и съм гледал такива мачове на стадиона в Ботев Враца, че съм припадал, разбираш, и такова гонене е имало. Имаше отбор, бе, имаше си, гонеха си, бехте имаше, си, имаше, имаше, играхте, но... И после в мъжете? После мъжете Стоичков, да. Стоичков стана, ме зебе на... И спомням си беше... Понеделник се събирахме, в събота играхме Славя с някакъв отбор, бихме ги, той на мача. Идва после с облеканата, вика, в понеделник си на лагер, само че вика, аз с коса до тук. Да. Вика, само че вика, малко ти пречи косата, вика, да се постриеш. Хубаво така се... Зами, най-хубаво ти вземат хубаво така. И аз 0 номер. Так. Аре, бе. 0 номер и понеделник на лагер. Да влезеш. Да беха ми казали, отрежи си ръката си, отреза и отивам на лагер. Само да съм на лагер. Ще не ме интересува. Брате, какво е това да ги видиш тия легенди? Спомниш си в началото как се започна и вече си започнал да виждаш легендите. Бе. Еми както аз съм говорил на топките на Стоичков, да. На всичките. Я изведнъж идва Стоичков и ти световна звезда и така идваш. Геро беше тук на гости. Казах как един път му се обадил Стоичков и му е казал Ицата. И той вика, направо се изправя. Право ставаш, вика прав. А, сега ще ти разкажа едно за такова. Ма. Какво? Нищо, по-натам. Там празбора, айде. Не, искам първо да се разходим из отборите. Не, слушай само така. Да. Айде, кажи го. Сега стръчка за Стоичков прейс. Добре. Някакъв номер. Сега няма какъв, какъв номер. Телефонен е номер. Да. Иска да си го вземе Стоичков. Не е ли то любими числа? А, цифрите. Да. И му се обажда на толкова, където има всички еднакви. А то, той намира човека да, с този номер. И му се обажда и вика Ицо Стоичков е. Вика така, о, Ицо Стоичков иде, о. Да, бе, Марадона. И му затвори. Не, не, то е много вярно. Да, да, бе, Марадона. Да, бе, Марадона, вика му затвори. Това е майта, брат. Ицата е жесток. Исках това да ти кажа. Да минем първо през отборите, после искам да ми разкажеш истории. Как се озова ти в Русия, бе, брат? Кой беше първият отбор? Как ти се стори? Терек. Терек хубав.
тенек имах, пак от Европа имах много, само че няма какво да се лъжа. В Русия дах много повече пари от Европа. Е, ясно. Да. Добре, аз съм чул. И Венци ми казва, ти оправи си живота, вика, няма, да. Като детето няма да пита къде си играш, ще има ли мляко в хладилник. Така е, да, прав. И аз мислех и отивам, кацам в минерални води, това е едно селце. Да. Влизат, багажът ти го носат ЗИЛ. ЗИЛ? Викам, чакай, къде дойде, бъдете, леле, майко. Викаш тук. Отвънка тук гледам някакви лади наскачали. Седмици, жигули. Това пред... пред летището, човек. Някакви лади. Викаш, къде са върнали. Идват, дойдеха, взеха ни там някакви джипове. Ти дехме в той на 3-40 минути Кисловодск, там беше базата. Не в Грозни, ние си живеехме в Кисловодск. Да. Отиваме там, аз му викам на този менеджера, викам... Не, викам, дай, върш, взимай билет на полза, да, връщане. Обръщаме и се прибираме. Викам, тръгваме си. Отиваме за Европа, ще играем в Европа. Вика, как, вика, ти бут ли си, вика, трябва да отидем на обяд, ни чака да бе къв обяд, викам, взимай това. Не, не, вика, трябва да отидем, вика. А ти искаш веднага, с първият полет за България. Да къде ти нормален си, зимата чака там, човек. Викам, дай, добре, викам, айде, дай. Отивам там, министър на спорта, после да е Рамзан. Кажи какво, що? Викам, нали, благодаря ви за... За ЗИЛа. Нали, за предложението, нали. Да. Благодаря ви така, но аз имам други предложения. И ти излезна, че си дошъл до там да им кажеш не. Еми, уж. Той вика, кажи какво, пари ли? Аз викам, ага. не пари, викам, не. Пиши, вика, колко искаш. Стига, бе. Не за пари. Брутално. Вика, колко кажи? Кажи какво. Викам, е така, е. Добре, подпиши 4 години. И аз вече не бъдам кава, не мога да не. Не стига. Подписваш и... Аре, ставаш. Бе. Виж какво нещо е. Ама и те направиха отбор, брат. Направиха. Това... Аз като отидах, взех 13 нови футболисти. 13. Пари, всичко. То няма като се знае, че... Да. Че пари на нов стадион, всичко. Те направиха яко. Там беше... Тогава. И след първата година исках да... Локо Москва искаше да ме купи. Даха много пари. И аз, нали, с Рамзан викам, шеф е така и така. Да. Той вика, както ти решиш, вика, аз викам, както ти кажеш. А! И аз, той вика, аз искам да, аз капитан бях вече на отбора. Да. Мисъл, това е много голяма чест за някой. Да, не да не си чеченец и да си капитан на някой. Да. И аз давах капитанската лента на един чеченец, викам, аз не искам с капитан, викам, ти си тук, викам, местен, викам. Да. Те много ме уважаваха заради това. И то тогава, нали, така ме прие по-близко до себе си, защото усети, че не съм за парите, едва ли не. Да. Викам, както кажеш, ти така на мене, викам, ти си ме взел, каквото кажеш, той вика, оставаш, викам, оставам. Да. Верно. И от... И първия матч, играме с Зенит, първи матч. Бихме 3-2. А, те иде, по това време, братле. Зенит винаги си били, да, Газпром, няма такова. Си, да. Влизаме, бихме 3-2, скарах един гол. И влизаме, се къпаме. Да. И Кадиров влиза там с камери, с мамерите, с охрани, всичко с облекалната. Аз се къпа, човек, с шампуан. Той вика, бързо, шефа идва, къпше, аз руски не знам. Викам, кой идва, кой? Иди бързо, викам, чай да си избър. Къде се бърше с това и кърпата? Аз с шампуан на главата. Кажи, бъд. Идам и той ми фара едни ключове. И аз взимам ключовете и Валю Илиев тогава ми беше с мене в Терек. Той беше преди мене. Знае руски и преди това е бил в Украина. Да. Перфектно. И помага сега в случая. Да. Аз викам, това вика, сигурно кола ли е дня? Стига. Той вика, един джип те чака, вика. Land Cruiser, вика, нови. Тик, отвънка няма едно табели, както вика. Няма номера, вика, утре ще са такова. Утре ще слагам, аз викам, вика за тебе. И аз разправям после на тебе, моя менеджер в Германия, къде бях. Да. Викам, бе, какъв джип, какво е? Викам, ела да видиш, викам, да. Немци, викам. Те ми вярват, като им разказвам тези истории. Влиза копа ли мета ключа и бахти? Метна ми ключа, викам, какво стана? Викам, ада на апартамент, викам. Джипка ще я взема. Това е въртлен отношение. Всеки мач подаряваше на някой нещо. Много, той постоянно ще с нас да тренира, с нас за такова. Той пич си е бил много запален по тази работа. Да, но... Гулит ми стана треньор, Руд Гулит. Е, това, брат! Разбираш ли? И... Да дойде Руд Гулит, брат. Стана ни треньор. Да, е, брутал. И не ни бяха изплатили някакви премии. Ма забавен е 2-3 дена, смисъл. Да. Идва Рамзан да тренира с нас. Да. И за трениране, ало, и той ми вика, премиите, как те са изплатили? Ми вика, беше, нали, пак е така, събота, вика, нямаше, вика. Да. Изкара, вика, моето момче, вика, сакчето, вика, в колата, вика, ще стигнат ли те? А мисля, че стигнат, вика. И не ги раздава. Той е, бате, Пабло Ескобар там на Чечения, бате. Това е,
И той идва да се тренира с вас, брат. Собственика на отбора. Да, постоянно. Постоянно беше с нас, постоянно. Какво ти трябва? Има случки, където не са за разкарване. Това е жестоко. Добре, де. А така, тия смени на треньорите, като идва сега Руд Гулит, какво казва, бе, брат? Какво казва? Той се озовава в Терек Грозни. Той се озовава... Аз викам, шеф, викам, как така, викам от Майами, той в Майами живее. Да, ще го докараш. Как ще доведеш Грозни, бе, човек? Да. Той вика, благо, вика, само ти кажа, оня ден, вика, седе на плажа бях. Ма кой го казва това? Гулит. Копале, ти си говори с Гулит. Ето, ми тренира. Ние живеехме заедно, той на втори, аз на трети етаж. Е, не, и седиме, а викам, ти си пиваме сутрин кафето, нали, преди тренировката? Да. Е, Гулит вътре, бе. Ело, викам. Тай, бре, ел така. И викам, как, викам, къде, от Майами, викам, тук да видя. Той вика, седа си на плажа, вика, с децата, вика, на морето. Да. И той писал спорта отдавна тогава. Да. Почивам си и ми звъни телефон мой менеджер. Вика, 3,5 година, добре ли? Даже не питах къде, вика. Само се оправих багаж и тръгнах. Леле, майко мила, гледай какво нещо е, брат. И добре, той какви промени идва да правят такива футболисти, брат? Никакви промени правят. Никакви промени. Никакви промени. Никакви промени. Ритвайте там, еди, топката е. Аз това съм се чудил, когато направи някаква промяна, дойде да кажем, еди, кой си треньор. И сега той идва тук, ще обяснява. Какво ще обясняваш ти на тия футболисти как да играят, бе? По принцип, много зависи от треньора. Много. Е, знам, ама какво ще ви научи? Ама той? Да е добър треньор, ти го обясни. Примерно Черчесов, както сега на националния. Да. Той е топ треньор, значи най-добрият треньор, при който съм бил. Верно. Значи той преди матч, ние знаехме десния защитник на десния зъб има ли кариес, човек. Е, бах ти проучваме. Е, така всичко знаехме. Бехме като... Все едно въжение беше съвързано. Да. Имахме 6 поредни победи срещу най-добрите. Подред. Бяхме на първенство. Спартак, Зенит, Динамо, Рубин тогава ги бих. Да. Бяха шампиони 3 пъти подред. Всички подред. Значи много добър треньор. Значи, е, този човек, примерно, той знае всичко, знае как ти обясни. Бе, не случайно на национални. А тук има ли в България такива специалисти? Има, да. Кой? Мари, примерно. Мари е много добър треньор. Всички говорят за него. Той е бил в мъжете, много добър треньор. Всички говорят за Мари Стоилов, че е бил наистина е такъв. Значи аз мога ти кажа на който на мен е бил. Аз може да има много добри, ама аз не съм бил с тях. Казва също, че Любо Пенев е добър треньор. Ама ти си бил, той ти си бил и с Любо. Той ти е бил треньор. Не, Любо не ми е бил. Е в Славия. Любо не. Е как не? Хопчев ми е бил на мен в Славия, Любо не. Не съм работил. Чакай, в националния, аз обърках, в националния Стоичков го смени Димитър Пенев. Не Любо Пенев, точно така. Обаче си спомням едно интервю, брат. Не, сега това не мога да го намерим, сигурно. Но сменят на националния отбор от Стоичков, става Димитър Пенев и интервю на Благо. Благо излиза и те му пита, добре, сега какво е настроението в съблеканата? И той е много по-забавно е. С Димитър Пенев и вика, и при кое журналиста запазва тона, все пак той е сериозен журналист и пита Благо, а на тебе как ти вика? Моля го питаш това и Благо го поглежда как вика. Ами, Благо. Би ли сравнил каква е атмосферата в съблеканата при Стоичков и при Димитър Пенев сега? Доста по-весело ли е от тогава, защото на пресконференцията определено е по-интересно? И съблеканата е по-интересно, по-весело, знае такъв човек и Димитър Пенев. Знае как да поведение духа на момчетата и мисля, че това ще е само един плюс за нас. Как се обръща към тебе? Благо. Да не е Георги примерно. Не. Защото Димитър Пенев, но и той е прословут с това, че значи, не помни имена. Това е... Този човек няма как да му се разсържиш. Верно. Няма как да му се разсържиш. Той... Просто му е отвътре му идва всичко. Качи. Дори да сбърканеш, дори той така го прави, че ти... Примерно почваме матча, първо това играме с Албания, в Албания. И разбора, и аз с Тиля сме седнали на... Всички са седнали отзад, да че ще стане. Смешно нещо. Да. А вие са отпред, ние закъсняхме малко и отпред стила. И нашото и пената почва. Албанците играят защитно както вънка, така и навънка. И ние само стена с тия. И цялата зала леш. И човек, после спърши разбор и всичко. Ти после не слушаш нищо, човек. Аз съм чувал тук. Искаш да кажа както вънка, така и вътре. Да, ама той така го казва, че просто... Няма как да му на този човек. Ти почва... Добре, помниш ли по време на това, по време на... Аре, как се казва? Той ми беше тренирал по това същото време с националния отбор. И един разбор той прави долу
на пистата те го питат. Той Йовов беше в националния, ти, Марто, Чавдар, Стенли, както и да. И те го питат набързо какво останава. Той каза, малко закъснехме с смените на ние, двамата младите и то третия. И това за разбор. Той си ги знае, тия двамата младите. Двамата, че той ги знае, сега не е какво да обяснявам. Между другото, не знам дали, дали мога да намери, имаше, бяха направили схема как ги е кръстил всичките футболисти в това време и тебе. Всичките как ги е кръстил, кой каза, каза, отпред Барбуков, отлево ония от Враца, средата ония двамата младите. Всичките имаха някакви имена. И, знаеш ли? Помниш ги, нали? Помниш, той ги знае всички, само че... Понякога и се прави така да стане смешно да... Не, той има много лав, много човек. Много как вика на рейса на шофьора. Не в локалното, влези в лоялното вика. Шофьора знае какво да направи. Той си знае. Той знае за вила, ама. Ти няма как да го разрешава си тук. Влезли в лоялното. Няма забрава. Един пак такъв футболист приятел. Чай само ти кажа, играят с Франция, като ги биха 2 на 1, като стигнахме на световното. 93-та става. Да. И вика на Хубчев, номер 7 ти ще го пазиш. Да. А вика на Златко Янков, ти играеш с Кантуна. Това е един човек. Да. С номер 7 Кантуна. Да. Значи с кой ще играте? Кажи ми. Ти двамата играят с него. Двамата с него. Ти играеш с номер 7, а ти гониш Кантуна. Ай, много голям. Гигант... Беше служил един път 12 човека на таблото. Знаеш ли? 12 човека, 12 такива. Е, това е таблото и той е написал 12 човек. С 12 с такива. Е, добре, да ми. И накрая, и това помощник, как му беше? Негови помощник ли? Е, добре, не сета. Борисов, как беше? Вика, Пена, вика, 12 им той само. Това няма да играе. Без да знаеш кой е това! Ти не знаеш кой, сега всеки чу, кой няма да играе. Аз ли бех това? Това няма да играе. Ама, виж какво? Виж, ти си едни млади, фактически вдясно. Они от врата Барбуков, среден упорен. Среден упорен. И Жоро Вратарчев. Двамата младите, вие двамата и Жоро Вратарчев. Ма всеки си знае кой е. Правиш ли такива? Разправиш ли да, тук ония двамата, тия двамата, едни млади и Жоро Вратарчев. Като играхте срещу отбори, които после станаха отбори, брат, и ги биехте, примерно като Хърватска. Ние бехме равни на Хърватска, брат. Бяхме си отбор. По принцип бяхме равни с всички, между другото. Само Швеция ни беше много тегъл. Ема, аз срещу Швеция имах червен картон даже. Една година ги бихме. Да. Мисля, че един път ги бихме. Тогава мене ме изгоних и Стучков го изгоних. Томач? Да. Смяхте, помачи... Тогава много те съдите всичко свираха за Швецията. А ти играеш ли в мача или вече не си играл по това време? Бихме Холандия. Не, бях контузен това. Бях национален, бях контузен, да. Ти си бил тогава Божинката дойде. Божинката играеш тогава. Ти знаеш ли за Божинов, като той играеше? В младежки национален. Е, това исках да те питам, да. Преди да стане толкова известен от това с Лечи, той беше в Малта, в Валета играеш. Но това го знаехме, ти е по-запален. Знаехме за Валери Божинов в Малта, че има един футболист, едно дете, той е на 14. Ти знаеш ли за него тогава, преди това? Бях гледал преди това, още като играеше в Локо. Беше юнош, като беше малко. Флоко още. Горна Оряховица. Не, Флоко София. Божинов игра в Флоко София? Да, в юношите. Това за първ път го чувам. Да, той беше с една глава над всички човек това. Правеше такива неща, където... Израснаме по-бързичко. Да. Имаха един в юношите, викахме тате. Беше с 2 години над нас. Върн. Тате, тате. Тате, тате. Тате си остана... Ама ти исках да стана дълг и ти. Не, аз пораснах. Ти си много висок, брат. И знаеш ли си знаел Божинката тогава, ама познавали ли сте се? Не, сме се познали. Като дойде в младежкия, тогава се запознах. Той е страшен образ го играят. Образ, да. Така го правят. Няма да забравя един ден звъна на Благо нещо. Трябваше пак нещо да снимаме. И Благо ми разказва. Вика, Божинов вчера ми е писал вечерта. Помощите. Помощ? И аз викам, какво ти вика? Абе, мани ме, това вика, не е добре. Вика, пиши ми, къца на жълваца. Викам, какво? Абе, някакви букви, вика, ми праща. Това Благо ми го разказва. И аз си мисля, че го бият някъде. И си викам, дай се обаждам, това не е добре. Не, в 3 часа. И му звъна, и му викам, какво е, валя, в 3 часа. Знаеш ли, хайде сега няма кам, кой е футболист. Праща ми съобщение. Кажи, какво ти беше написал тогава? Ама няма сега да казвам кой е. Праща ми. Спиш ли? Ма не спиш ли, а спиш ли? И той така си го говори, си го такова сега.
Спиш ли? Ами така си го казвам. И ти викиш, тука не е добра работа. Съпа! Между другото, той е като пене, като пене, братле. Мисля, той знае кога е смешно. Прави го за смеха. Понекога за смеха, понекога не. Валето е жесток, брат. Жесток. В Славия, брат, да се върнем на тази пуста Славия. Ех, мале. Славия, ти имаш едно изречение в Славия. Ти, Алески, са ни абонат. Много ми се разсъдиха тогава. Аз никога няма да кажа нещо с зла умисъл. За... Аз уважавам абсолютно всички. Даже съм помагал на много и продължавам да помагам на много отбори. Ако могат да си намерят, нали, да, спонсори, някой да ги от Русия и по-такива. Така че никой... Те много имам приятели много от Левски, които ми се разсърдиха в кавички, ама те знаят, че не го правят с умисъл. Викали ли сте да играеш в Левски? В Левски не. Не. Верно ли? Да. Е, що? Няма съм оферти от Левски. Не ми били с ти абонат. Какви оферти? Между другото, ние последния път, като ги славя последния матч с Левски, 2-0 ги бихме и тогава уволниха всички. Та, и Муслин, и... Не, какво беше? Не, за шампионата. За шампионата 2 на 1, да, ама да, не е ония матч на Герена, дето... На Герена? Тоя матч. Ема, тоя матч беше исторически, брат. Тогава беше приключение. Нека Дуспа имаше тогава. Имаше. Всичко имаше тогава. Приключение в тоя матч беше огромно. Аз го знам, ама тогава, защото... виж какви матчове имаха тогава в тази група. Да, бе... Имаше публик, имаше... Какво стана? Няма футбол вече. Има ли българи на култура да гледа футбол, брат? Има, да. Като както има, са англичаните, има, испанците. Има, но стават много такива. Особено егитките правят много простоти. Хората, много хора заради това не ходят на мачовете. Да, така е. Факт, че заради това. Добре да е това. Не е ли го в другите държави? Какво? Еми, в Англия видял ли си някой да... Е, сега вече не. Но преди пък си спомниш ти. В Англия те, като играят националите, те правят зломите навънка. В Англия никой няма, защото има там закони. И всички спазват. Чудове. Там е добре, това нещо може да се вкара тук. Тук за какво да се вкара за 1000 човек? Може, да, по принцип може да се вкара навсякъде. Има камери, има с влиза с твоето име на седалката, знаеш къде седиш, какво правиш. Е, това е. Добре, бе, а не е ли, като кажеш, те са, наистина са много груби феновете някой път, аз даже сега си викам как си заведа. Аз така само в България. Да. Примерно и в Сърбия същата работа. Да. Да, но ние говорим за България. Да. И там е голямо приключение с феновете, но това винаги, което ми прави впечатление, като дойде някой отбор и аз съм, да кажем, в седалките по-близко до стадиона, такива неща чувам за футболистите. Бе. Е нормално. Е, какво е нормално? Ти, те отива да си излеят... Да, ама ти играеш футбол и се чуват такива неща за вас, брат. Такива псовни, е гад ти чудото, братко. Как го преживявате това? Да, ние сме спикнали. Е, добре, да, ама имало ли случаи, в които биете и след това не може да си идете с рейса? Е, имало е. Особено по Поперник. Верно. Поперник имаш и Метеорк и Миньор тогава. Да, помня ги, да. Метеорк и Миньор Перник имах. Това... Абе... Интересни години бях. Е, добре, да не мога ги биеш ти на футбол или какво? Ти ги биеш на футбол? Ема не може. Но после бият тебе. Това ти казвам, да, после гонат ли, какво правят? Ми не, по-емоционални са там, знаеш, в Перник. Нервират се. Това е, че обичат отборите те. И Метеорк и Миньор. Да. Те се едно, те играят, те феновете се едно играят. Толкова милеят за тези отбори. Е, това не е ли хубаво? Хубаво е, да. Само че до някаква степен. До края на съдийския сигнал. След да, това за какво се гонят? След това каквото и направиш, вече свършил мача. Е, това за това се чудо, за какво ходят? Дали ходят за след мача? Има някой за след мача. Да, те не гледат мача. Според мен е много от тях. Изобщо не ти от Перник. Много от тях такъв тип хора, изобщо не ходят за мача. Да. Аз имах един чичо, бъл прости. Гледаме матч, аз съм бил малък. Гледаме матч, той ги псува. Едните псува, другите. Ти не мога разбереш. Вече пинал леко след матч, вика, кой играх? Ама ги псува всички, човек. И след матч, кой играх? Това е терапия, бате. Футбол е терапия. Отиваш там да си псуваш, да, но хубаво това е. Да, ход си за това. Случва ли ти се, врата, да видиш на матч някъде да замерят някой футболист? Не. Аз съм го виждал точно във врата. На мой матч не. Във Враца, братле, имаше някога едни сопчета по 10 стотинки е такива, дед ги замразяха, но това не беше замразено. Беше обикновено сопче. Играват Левски, Ботев, Враца и лявото крило, което е по-близко до това до трибуната, тогава той пробива пича, ама че ще ни вкарат, разбираш ли? И един фрули едно сопче. Така го плесна в главата. Топиш, заебай топка и всичко, това падна на земята, сега много прибиват, разбираш ли? Както тичаш едно сопче, бам! Виждал съм по кръжите групи, седи треньора зад вратата. Да влезе и почва да пази той отзад. Как така? Еми, така. Ама бяха първи.
Няма вкарване на гол там. Вика, стане време за... Не. Да работа. И ще кажа един случай. Не е футболен. Кажи. Имах един приятел журналист. Да. Няма към коя телевизия, без значение. Отива да правят интервю в Лудницата. В Лудницата, истински случай. И какво ще ги питаш ти? Шофьора го чака. Да. Той влиза вътре, няма го. Половин час, един час, няма го, оня чака. Два часа, няма го. Журналиста го няма. Журналиста го няма, шофьора чака. Шофьора решава да влезе да ви поста. Да. Влиза, гледа един бял коридор, всичко бяло. Влиза на всички врати, няма, те са такова, не мога влезе. Да. Тропа никой. И трябва да си ходи. Журналист. Ще си ходи, ама на най-си. Там с, нали, знаеш те, топчета няма как да излезе. Затвориш ли, няма да излезе. Затворено е. Да. Излиза почнал на тропа, вика, отворете ли, вика, аз съм шофьора на телевизия, отворете ми. Няма никой човек. И по едно време на сестра отзад. Вика, бе, кой си ти, бе? А викам, аз съм Гошо, бе, шофьора на нова телевизия. Тя, и тя, знаеш какво вика? Карай, Гоше, карай, ма по-тихо, вика. Да, то там вече. Сила съм. Има ли си случай, в който да играеш срещу отбор, в който си играл преди това? Да, в Русия. Срещу всички където съм играл. После играл и срещу отбор? Да. И добре, какво усещането? Никво. По време на матча абсолютно никво. Верно. Е, добре, ма да гледаш тия тениски, тия. Така съм си викал, аз ако съм, ще се объркам, ще я подам на тия един път поне. Не. Ти си професионалист, ти си два, ти плаща човек. Ти въобще даже не гледаш срещу кой играеш. Е, когато ти свършиш работа. А тия футболисти, ако са същите, с които си играл... Понякога някой... си правиме майтапи вътре, базикаме се, ама... Като примерно излезе топката, ние се базикаме нещо, ама иначе като си играе. Сега Благо ще изпълнява дуспа срещу бившия си отбор. Какво става тук, Благо? Какво ти обяснява то? Той е Кудряшов, то играехме заедно в... А, не, това е бразилеца. Заедно играехме в това, заедно играехме в Терека. Какво ти обяснява той? Ти тръгваш да биеш дуспа на неговия отбор, който ти си играл. Е, тук. Виж, идва директно при тебе, Копале. Обяснява вика, ти. Не, той ми вика, изпускаш, а той знае къде да биеш. Викам, добре. Да, ти не мърваш. Даже вика, прекрасна знакома и много добре ме знаят. А, че те знаят то добре, да. Какво ще правиш? Руския колина свири, виж го. Руския колина, верно е това, верно причите колина. И само момента на истината. Штрак, приятно изкарване, замете си. Той свири къде. Да, и свири край. Ти бързо да вземеш топката, не знаем защо. Да, за... Мисля, че ще бъдете център. Да. То вече е то след обед на следващия ден вече. Къде ще? Хоп! Той знаеш къде познава гъл, да, познава гъл, обаче не можа да отскочи. Не можа да отскочи. Оп, Благо взима топката. И значи той какво идва и ти казва нещо? На тоя стадион точно ние бяхме. Това беше откритието, нов стадион. Да. Всичко ново, всичко ново и хората от Грозни от 1 часа на обяд целият стадион беше пълен. От 1 часа на обяд. За откриване. В 6 часа беше матч с Анджи, дерби и аз вкарах първия гол тук от фал на този стадион. И си бил капитан на този отбор? Бях капитан, да. И сега им жулиш дуспи. И той идва и ти казва. И всички, да правиш. Това сме се чудил, брат. Какво да играеш срещу отбора, в който вече си играл и какво ще ти кажат тия футболисти? А, какво ще кажат? Те си искат да си бият, аз искам да биеме ние. Брат, ти си играе. Кой е най-добрият български футболист? Стоичков. А Бербатов? Има много след Стоичков добри. Да. Бербатов никой не е как. Бербатов също е много добър футболист. Има много добри. Мартин и преди това е имал и след него. Да. А сега кой? Ми аз много не... Кой е? И ти ли не гледаш футбол? Не, гледам ги, ама... То никой не гледа. Честно, кой е? Няма някой, който да изпъква. Е, това ще кажа. Има ли някой, който наистина изпъква? Няма, в момента няма такъв. Защото аз си помня, че преди всичките футболисти, преди да заминат, на някъде наистина, като играха в България, много изпъкваха, брат. Смисъл... Да, ама после също изпъкваха, като отидат. Така. А сега като отидат и никъде не играят. Отидат, продадат ги и не играеш. И после да. Се търши къде отидеш пак да продължа. Кога ще чакаме пак някой български футболист като тебе да изпъкне в България, оттам да отиде в друга държава и да стане капитан. Ми дай Боже да има. И добре, да, дай Боже, ама това става с нещо, Благо, не става само с дай Боже. Ето това нещо трябва да им кажем какво е. Трябва да си обичат това, което правят човек. Не, да искат плюс това, те тук направят 2-3 силни матча, всеки си мисли за Марадона. Това е много голямо. Това е много голям проблем тук. 2-3 мача и вече политаме. Ама пък не ги виждам по дискотеките. В тази корона.
Добре, че короната. Няма ги по дискотеките. Не, вече не ги следят, брате. Вече не ги следят, въпреки че аз познавам някой от тях, напиваме се заедно. Ще не им, не им пука. Между другото, тогава пушат, сега пушат много цигари. Футболистите пушат цигари. Преди са пушили много. Пушили са цигари. Не, особено аз, ако си раков, те. Ама докато, докато играе? И как, човек, те? Няма докато играе, няма докато не играе. Аз като бях, аз му гоних топките, тогава беше в Славия, като станаха шампиони. Славия, да, годината преди да замине. Те излизаха на загрявка, той не излиза на загрявка. Двамата масажиста, матч... той си пуши на, на шкафчето, те му правят масажчета и излиза, вкарва два гола и си прибира. Ай, после му кажи, пуши и не пуши. Той... Ако искаш, пуши, ако искаш. Е, гати работата. Много хора, много, много футболисти пушат. Примерно на по времето влизат Савликаната в банята да пушат. Верно. Е, добре, това в чужбина има ли го? Пуш. В чужбина не. Тук обаче пусто пуша. В чужбина не, но, но в България го има много. Но в чужбината го бяват за всичко, човек. В Германия за какво не те го бяват? Отиваме, правиме такова, подготовка. Тичаме в един парк до Изборг. Да. И ние, аз един сърбин, един словенец, ние сме най-умните. Ние сме най-умните. И как е така? Тук, примерно, има едно дърво. Те другите си тишат от тук, ние трябва тук да буриш, нали? Знаеш как буриш? Да. Всичко няма, никой нищо не ти казва. Отиваш 100 евро глоба. Тримата по 100 евро. Викам, за какво? Вика, силно за много, вика. Ето там, за дървото не сте минали кетре. И следващия път няма минеш тук, ще минеш тук. И виж как се възпитава. Да. И добре, бе, ти как попадна между другото в Оренбург? Защото той ти е... Това е последния набор. Да. Да, имах две години с Рубин. Mm-hmm. Най-хубавите години в Русия. Много, много обичам Рубин, Казан, много обичам града. И имах 2+2. Само, че смени цялото ръководство и всички, да, където бяхме по-опитни, и махнах. И ти викаш, повече не ми занимава. Не, имах, заминах за... Няма как сега кой отбор в Италия. Добре. Само, че парите юношите ги взимаха в Русия такива пари. То вика, това не са ни най... Викам, добре, викам. Чао. И този на треньора на Оренбург много ми стои. Поше прива в Рубин, като бях, да, вика, свърши договор, аз те взимам. И така. И той... Само за една секунда съм се разбрал с него. Да, да, две думи. Един час преди да затвори трансферен прозорец. Мали, това е януарския или вече това си деци е... Това е сезон? Лятото. Летния. Да. Да. А добре, да, за Рубин? Рубин. За Рубин? Това вече беше... Бях в Амкар. Да. И 3 месеца не ни плащат пари. Не е ли български бър? Български, да. Амкара е български бър. Имаше 4 българи. Аз, да, Захари Сираков, Георги Пев и Занев. Да. 3 месеца не ни плащат нищо. Той винаги в Амкара, винаги проблеми има. Той даже фалира отбор, вече го няма Амкар. Няма такъв отбор. Да. Аз даже не знах. И мене менеджер ми звъни, вика, Рубин много ти искат, вика, само че трябва да си свободен, вика. Остава 2 дена от трансферния позорец да затвори. Да. На тебе не са ти плащали? Да. Викаш, викам, свободен съм. Не, викам, оставам ви всички пари, те заплати трите, давам ви, да, всичко. Само викам и дай бележка, подпиши, вика да тръгна. Да. До 12:20 съм седел при директора в стаята през нощта и тогава той му писна вече. Подписа ми, 6 часа и сутринта излетях за Москва. Да. 10 направих медицински изследвания. Много бързо бе, брат. Да. В 2 подписах с Рубин и 9 вечерта излетяхме. Това беше четвъртък. Да. В петък направих една тренировка и в събота играх с Рубин. Първи матч. А демек, не си се доказвал особено много. Те не знаех какво. Веднага подписваш и играш. Ми, да, така стана за Рубин. С кой играше в Рубин? Спомняш ли си някои от футболистите, които са големи футболисти или тогава са били от тия легендарните? Защото те бяха Кара Денис, Георг Денис, Кара Денис, който е легенда на Турция. Да, страшен футболист. Той си беше там. Имаше много футболисти. Аз много харесах на него. Той играше в Трабзон спорт някакъв. Трабзон, да. Той е само в Трабзон и в Рубин играл. То беше. От 10 години злата. А той не беше ли криво и той? Криво, да. Той е такъв. Кара Денис, Георг Денис, да. После разбрах, нали, че... Нали знаеш, те ниските, защото се сметка затичат. Пенев! Защото са много ниски и тревата им гадаличка мадури. Това е изречение на Пенев, да. Това е жестове, великан, бе. Как може да така всичките му неща? Кажи ми за дербитата, въртле, тук с ЦСКА и с Левски, бе. Какво е ти си в този град, бе? Ти ги биеш, утре ги засичаш. Ти ги познаваш всички. Е, да, да, ама засичаш феновете по магазините. Е, няма проблем, аз не съм. Не са ли два ли някой да ти кажа, не, благо, хич не харесвам, че ни бихте, ама ево, че ни бихте. Чак пево да те, не, никой. Ма не, що, да, ние, не, нито съм ние лескарите си знам, когато отбора ни е слаб, брат. Не. Ето като сега, примерно, сега ако ни бият, какво? Какво се обясняваме някой? Те не могат да си я подадат. Еми... Той е заради Божинов е това.
Добре, ще той малко да ги дига там. Да, добре, че Божинката нещо да ги забавлява. Да, да, да вкарва настроение. Не, Божинката, между другото, добър футболист. Е, добър. Техничен футболист, бърз футболист. Какво се случи? Сам си е виновен той. Е, той па за какво е виновен? За това, че не стана звезда. Ама сигурно го е домързял. Аз не мога да кажа, защото не имам идея точно какво е станало, но според мен Манчестър Сити, Ювентус, Фиорентина... Не, бе, той е бил в топ отбори, по няма какво говорим. В един момент домързява по-скоро, но, очевидно има талант. В Манчестър Сити знаеш, че се контузва на една и съща дата, на първия матч на шампионата, на загравката, на едно и също място. Къса тук Ахилеса отзад. Два пъти подред, две години не играе. Това ще казва, беше две години. Две години ти като не играеш, ти как ще се върнеш после? Много трудно. Той тогава замина за Спортинг. Беше качил килограми. Даже спомням, идва един път в националния, беше не знам колко кила, беше. И Стоичков го вижда, о, Котошо, какво правиш, бе? Това се виждаха само е, това, едни расти тук, очички да беха е, така подпухнал целя. Котошо. А после пак, свали много килограми и пак. Да. Но, не, бе, изгубиш ли малко да, бе, да не играеш две години? Но той иска да продължи, дойде тренера с Ботте Враца, тренера с Локо София. И пак върна си формата между другото, да, Враца не играеш лош. Почна да играе футбол. Ти що не иска да се върнеш в България да играеш? Не, аз като изгледам казах, че никой няма да игра повече в България. Да. А имах между другото години и половина още в Оренбург. И се отказах. Ама, да, каза няма повече. Що се отказах, хай, кажи ми се. Ти в момента изглеждаш, брате, доста по-добре от футболистите, които играят в Европа. Ние всеки не играме, знаеш. Така, ние сме елитали, играеш доста по-добре от тях, което то са не губи, мая. Как с Божинката вика, това не е стихот време да се забрави. Това не е стихот време да се забрави. Това не е колело да го забравиш как се. Абе, братле, ония случай, като каза Божинката стих, ония случай с Тони Найка, Благо, какво беше? А, то е постоянно нещо. Какъв беше този случай, брат? Откъде тръгна цялата тази работа? Е, малки вратички. Ама не, това съобщение нека да отиде с някаква група или някаква ваша група така. Ние постоянно играхме се, като свършиме примерно пането на нас, знаеш кога ни беше най-интересно? Да свършиш пането и дойдеш тук да играеш малки вратички. А, да свършиш пането. Те ставаха по-забързани матчи, отколкото на където играхме. Що всеки се е върнал за по празниците. Колко да се вършиш по една седмица тук? Толкова ти е почивката ти е толкова. И отивате да ритате, брата. Отивам да риташ. Представи си какво. Ние се разбираме вече. Готово всичко. Кой падне, то е... Отивате почивка, брата. И мога да риташ всички с Благой Георгиев, мога да риташ с Божинов. Мога да... И това нещо мога на малки вратички. На малки вратички, да. Това е жестоко, брат. Всеки си... И какъв е този майтап с Тони Найка с трепни? Що па трепни? Що пее трепни? Що пее изобщо? Явно мисля, че може. Да, ама гледах един път на магистралата, още едно клипче такова. Поставам я пее този път цялата песен. Викам, аз съм на концерт. Аз съм на концерт на Божинка. Знаеш, го викна да пее. Между другото, сега срещам един случай. Финала на Big Brother. И аз и Лучо отиваме, ще пееме с лош MC Хайвера. И му вижда Благо излезнал там за репетиция, нали, на вечерта на финала на Big Brother. И влизаме аз и Лучо. Благо ни поглежда от сцената и вика: е, пичове! И ние: здрасти, Благо, ние с кефиме, копле, виждаме Благо и Георгиев. Здрасти, Благо! И той е такъв: има ли место за още един футболист от групата? Ти ли като почнах да пея? Да, чух. Значи Орлин Горанов не можеше да дойде и Азиз го заместваше с Кристина да Димитрова. Да, точно. Нали, ние трябваше да правим дует и до ния Златка. И всички пее, Златка пее много хубаво. Да, тя пее. И почвам. Аз, човек, цялата зала спре. Азиз така ме гледа, вика, то наистина ли, това е истина ли, не е ли истина. Всички аз потънах от срам. Спрех да пея, викам, че край, викам, ще го изпея до вечера, викам. Мене тогава Азиз му спаси от някакви дечурлия, между другото, то същия ден беха. Отвънка някакви деца са се събрали и то е приключение. Изведнъж аз идвам, слизам от колата, ама си зяпам в телефона и не виждам дечурлията и продължавам. И децата ме обграждат бързо, копали, аз дигам, доде казах две думи, има фано някой тук, е така. За рамото и само го чух да вика: оставете тото, бе! Так, сема и се обръщам, гледам Азиз и вика: пред мене, тото, пред мене! И аз тръгвам пред него и той каже: махай да съм тука, бе! Оставете момчето, бе! Виж такъв. Азиз е много готин. Много як пич. Ние сме след Big Brother, колко 2-3 месеца бяхме в Дубай и той с Радо Тушев в Дубай двамата. Копеле, и ние с Златка. И виждаме по Инстаграм, по снимки, че сме заедно. Да. И се разбираме, видяхме се. И на други ден Радо ми вика, ще ходим в там в Абу Даби, в това. Галерията та, как се казваш? Не знам, аз не съм. Лувъра, къде направиха на Лувъра в Абу Даби? Там картини, мартини. Ние какво гледаме картини, човек, аз се снимах на... Нали сещаш в това?
В Мистър Бин имаше една картина, къде е във филма. И аз я видях тази, викам, ева е Мистър Бин. А, от филма картината? От филма, майката къде на Елик майката си. На да. Да, да. Викам само тази картина, познах от филма. От Лувъра. А Радо Тушев, човек. Радо Тушев седи, взе си такова да говорят му. Да слуша, да, слуша, да гледа. Той 4 часа седи. Да. Ние с Зис и Златка, 7-8 минути беше много. Е така, е така. И само се чуваме къде отиме да дадеме. А, книжите от Леми Страхов. Так, човек, ние се объркахме. Той Радо гледам, служи, гледа картините. Така. Ази се умрел от глад, ние сме умрели от глад. Да. Къде? И Радо излезнахме, я наядахме се като прасета, чакахме Радо да излезне. И Радо излиза с телефона, ще прави лайв. Да. И ние седим и го чакаме, човек. Азис беше като шейх с това цено черно. Облекал се. Да, облекал се с брадата, с деко. Да. И идва Радо и вика, ето ги, типични българи, Байганю, ето ги, вика, как? Вика, какво ви хареса от Лувъра? И Азис, Цезар салатата е топ, човек. Васко е много готин. Васко е много забавен. Азис е топ, човек. Направо, братле, ти... То би бра, що са нави да влезеш от тази дивотия? Ти какво екаш, айде, тото мина номера тази, футболиста влезна, добре беше, давай аз. Между другото не съжалявам. Пуших си по 10 наргилета на ден съм пушил. Опе, бе. Сакалиев, 8 часа сутринта, пас звъни. Да. Събуждам се, човек, аз не мога да се отворя очите. Саката вече станал. Стой, човек. Той беше се научил вече да прави наргилета, топ човек. Да. И... Ние вътре алкохол, бол човек. Да, имам много пиене, много пиене. И саката служила догоре уиски. В наргилето? В наргилето, да. Това е топ човек. Кажи, ама то се слага малко и си го разрежда с вода. Идва 600 грама достатъчно ли са, вика, вътре? 6 грама? Викам, ти лути, сега ще припадна по дръпна, бе. Викам, махих това, викам, ти откачи. И с саката, бреш, саката, ние сме изиграли заедно, човек, младежки заедно. А, саката. Да, то, Чехия, то е страшен образ. Чехия 8-0. Да. Той, не го изкараха 15-та минута. А. Набързо. Да. Той вика, аз съм се класирал 3-0, беше, аз съм се класирал, ще хода. А другите са загубили матч. Другите са загубили. И отиваме на следващия ден, сме в Прага и се разхождаме. Чакаме, да. Мъжете да играят вечерта. Да. И ние сме с анцовите, с на шубите на България. Да. Те хора там, къде си живеят в Чехия, не знам, младежи, мъже, да. Идват да гледат мача. И ни виждат и викат, абе, те младежите, вика, как не ги е срам, 8-0. И саката, знаеш какво вика? А, тихо, тихо, не ми говори за тези селяци, вика, не ми говори. А то ние сме паднали. Да. Вика, не ми говори за тебе, викаме. Саката е между, той е страшен образ, бате, той е някакъв, нямам, аз като го гледах в Брадъра и пък и преди това, нали? Не, Саката е много добро. Гигант. Кой ти е бил така футболист, много добър приятел, братле? Е, така да ти. Аз знам, че Божинов ти е много близък. И сте много добри приятелчета. Аз съм бил в национални, с Божинов в стая и с Михайло сме били в стая. Аз Ники. Да. С Мартин и Барбата постоянно бяхме една стая, една до друга стая. Играем един път PlayStation. Бербата много слаб на PlayStation. Не играе. Не играе, в 3-0. И то вече минаваш, братаря, връща се. А той Бербата търчи там. Да, и по 0-0. Аз си правя чикирики, човек. Да. И оп, то скарах 1-0. И оттам, върна джойстика. Минава вратата и заключва. Няма да играе, вика, бихте, няма да играе повече. Само че забравя, че от терасата е отворена. И как седи на вратата, аз през терасата, викам, идва, викам. Идва и да играем. Идва и да играем, викам, не. Блъскате PlayStation там. Братле, какво да играеш? Турнири, мурнирите. Какво да играеш PlayStation и тебе да те има в играта? Да играеш със себе си, това не е ли стана? Ние, аз винаги съм играл с Реал Мадрид. Те бяха най-силни. А той с Манчестър. А не си ли купувал себе си в Реал Мадрид? Не, аз не знах даже как се купува. Аз знаех, фащам Роналдо и игра сам до края. Това стане. Копале, ти си Роналдо в този момент. Да. Леле, това това винаги съм си викал. Какво да си футболист, братле, да влезеш да си купиш себе си в който отбор искаш или да играеш със себе си? Нещо време изкараха, с татуировки направиха с брада, с такова. Так. Сена с това, с опашка, викам, добре, викам. Представи си, пускаш фифата и се гледаш, добре, съм направил. То не е баш същия, да има. Добре. Ти имаш много татуси, брат. Това е изобщо луда работа. Кой ти е първия? Помниш ли изобщо първия татус? Да, един кръст тук. На Исус Христос. Ти ги набута ето тези, покажи ги тия. Звездите ли? Да, брат. Това ти го направи, всички футболисти имаха звезди. Да. Тук, аз бех такъв, спрете да имате на лактите звезди. Ти го беше направил първи това? Много, аз много давна, аз от 17 години, това е било преди... Нали? Сега като видя някой дебел на басейна,
с звезди тук и съм такъв, отивам при него и директ, къде си тренирал? Нали, защото очевидно не си футболист. Къде ли но къде си тренирал? Един вратар, беше национал, беше на Спартак Москва вратар и дойде при нас в Терек. Да. И, а там Спартак Москва феновете са болни човек, болни. И вика, ние седим в една баня, там е много такова ход на баня, сауни, такива руски бани. Да. И вика, говорим си, вика, ние сме се напили, вика, бехме панали, вика, от Динамо Москва. Да. Панали сме 3 на 0. И само мъртви, вика, такова ташаци. И вика, гледам в един дебел, вика, влезнал в басейна, само ни гледа и слуша, нищо не говори. И вика, ние само ташаци, 3 на 0, никой не ни го такова. Да. Феновете болни, човек. И само по едно време, как си говорихме, той излиза от басейна, да, и отзад емблема на Спартак Москва татуировка. Вика, майко, само леко полека, вики, страх. Да, защото там е страшно. Там няма... А той си ги слуша. Той само ги слуша. Нищо не говори. Само си ги слуша така. Той не става и за ушето. Е. Бая уше. Исках да си говорим, братле, за такива неща от футбола. Дребни. Примерно, кой футболист си играл и е бил бахти ръчкача, такъв някой защитник, дето направо да тъв бесил, братле. Или някакви номера такива да са ти говорили по време на матча. Да те дърпа на някакви места. Нещо... Кажи ми за такива случаи в световен футбол или в България, кой футболист е бил много гаден за игра. А пък знаеш, че не е добър. Знаеш кой? Кой? Играем с Англия. И аз съм на ъгловите удари, на корнерите, трябва да паза Руни. Офа. Човек Руни. Това е яко. Яко е, да. Седиш и го гледаш дебел лой. Айде бе. Фащаш го, той е лой човек. Само като те бутне, като тръгне, ти не мога виж къде. Изчезва. Аз не знам. Бервата вика, той е, вика, преди мач, вика, яйца, боб, моп, вика, аз ако изявам, това ще умра. Той излизи, пращи, вика, като говел, вика. Ебати. Ама, свикнали си, в Англия какво дадеш? Да, там ядат боб и яйца, там много ядат такова, наденици, боб и яйца. И добре да, кой защитник ти е бил шибаняк? Не, в Русия има много такива. Ръчкачи ли си? Много. Е, това не те ли дразни? Бербата много го дразни, като той вика, който не мога рита. Който не мога рита, топката рита мене. Е, те има някой народ ще рита, да загубиш самообладание, да загубиш, да се нервираш. Е, примерно, Пепе. Да, това беше... Той е добър футболист, ама той постоянно нещо те провокира. Ритате, бутате. Е, това не са ли много гадни футболисти? И гадни са. Ама за това играе в Реал Мадрид. Да, бе. Той, добре, какво правиш също? Нали знаеш, добър човек не е професия. Да, да, да. Как сърбите, ако сърбите, нали не си чул на някой да каже, че е лош футболист? Не. Никога винаги ще каже, че е добър. Ако е слаб много футболист, ще каже, добър човек. Добър човек. А, добър човек. Няма да каже, че е лош футболист. Да. Добър човек. Ти разбираш, че не става нищо. Не става за футболист. Ама няма да каже нищо лошо. А ние... Абе, бега ти, вът ли си то, бега тук. Кой бе? Кой е Бермат в Мартин Петров? Бе, бега тук. Майка му го уредила. Те, майка му баща му не го познават, нали? Между другото... Буцата. А има ли? Нали вика буцата да прави разбор? А, да. Тебе майка ти вика, оня ден тропаш, вика, тя отваря вратата, кой си ти вика? Тя не те е познава, аз ще познавам. Откъде бе, вика? Майка ти не те познава. Има ли такива, братле, в България? Виждал ли си, не мога да не си виждал, да не си играл срещу такива футболисти и в А-група, в които играе срещу тях, той е толкова слаб футболист и си викаше, ти какво правиш изобщо в професионалния футбол? Не. Е, нема да кажеш, ти си станал сърбин. Не. Добър човек. Добри хора са всичките, викаш. Сите. Да, защото аз гледам сега футбол, братле, ти сега вече си от другата страна. Зрита. Аз никой няма да кажа на някой, дори да не става, че не става. А на себе си казваш ли? На себе си. Гледаш го и ще е копа, да беше станал тракторист. Това е тука. Да? Да, защото българина седи и гледа матч и вика, тия не мога играят. Гледа, примерно, Беро е да кажеме Вере там. Случва се, леко. Примерно, имаше един случай, Вен Стефанов ми звъни. Да. И ме пита Славчо Тошев. Вратара. Да. Славчо страшен вратар. Добър човек. Дюшек да му фърнеш, не мога го фане. Базикам се. Аз не се базикам, Славчо е добър човек. Беше добър вратар, май. И ми се обажда, вика, абе Славчо Тошев, какво ще кажеш? И аз викам, смисъл, ми да го вземе. Той беше фокус офи, да го вземе. Да. Викам, добър вратар, викам, ще ни свърши работа. Висок, такова. Да. Да, викам, а ние играхме заедно в младежки. Да. Той вика, сигурен ли си? Викаш, че искам да го такова. Викам, да бе, викам, вземи го, викам, ще ни свърши работа. Той вика, добре, вика, вика, кажи му нещо, на спикър. Го е пуснал. Ай, кажи ми, ако приема му кажа, не бе, къде не става. Да, бе, не се прави така, да. Край, развалям се отношенията. Да. А, това е гадно. И викам, не бе, добре, и свачо после вика, нали, благодаря, такова.
Прести ако кажеш нещо. А, да, да, да. Ако кажеш. Край по това, що срам. Дюшек не мога фане, ако го фърлиш. Славчо е. Той е станал журналист, той за валията. Много е готин. Така не го слуша главата и съобщо него. Е, аз Славчо го знам от... ние сме един набор, това. Славчо е жесток. Между другото, като каза вратари и Славия. Гошо Петков, брат. Да. На колко години е? Ми, та ще правиш се една. Ама не, не, така е към 200. Не, към колко, 40, колко е, 2-3. Брат, той играеше футбол преди мене и тебе играе след той нас. Беше на мене, беше тогава не пазеше в Славия, беше резервен вратар. Но е бил в мъжете, мъжете преди тебе. Мъжете преди мене, 3-4 години преди мене. И ти копа да аз правиш. Аз играх, свърших, да. Той играе. Да, той още. Само чакам сина ми да свърши да продължи да играе това. Да играе с него. Викам, ще чакаш сина ми да стане, да тогава се откажеш. Да, бе, човек, той на колко години Варди, верно, че аз съм чул, че вратарските кариери са доста по-дълги. Да, ама вече то. Ама той е по-стар от треньора си. Той идва треньора му и му казва, а ти ще играеш, бе. Какво ще ми кажеш на мене, бе? Ти си бате, ми гони от топ. Ще играеш днеска, бате. Да, батко, извиня, ти днеска ще вардиш. Може ли батко готов ли си? Да, от нашия да, отбор? Айде. Да, и между другото изглежда доста по-добре. Добре си, той си как си беше? Отпреди в неверно. Беше си, тогава си беше наял, некак си сега в футбола влезнаха хранителни режими, повече правила. Той не е потинеща. Но изглежда много той добре. Той си сух, просто. Това е, той е... Кой български вратар, брат, наистина много, много те изкефи? Защото там е много по-тесен кръга. Здравко, Здравков, Димитър Иванков, примерно, ето, Гошо, като си го говорихме. Не, всички те, където ми кажеш, са добри вратари. Те са винаги сме имали в добри вратари, между другото. И Ники Михалов е добър вратар. Ники, да. В Твент играше супер. Голяма грешка ще иде в Верона, мечтото си задържи според мен, да. Ама аз не знам, в такива моменти какво се случва с един футболист? Ми явно му се играл в Италия тогава. Всеки иска да играе примерно в Испания, в Италия и искаше малко една крачка нагоре, само че трябваше изчака. Той играше много силно. Винаги сме с вратари, винаги ще имаме. Е, примерно сега този Наумов, много ми харесва, момче. Да, а добре, я ми обясни ти, понеже аз няма как да го знам това нещо. Вратара на Лудогорец, Стоянов. Да, Владо. Владо, точно така. Владо, защо стана Владо Стоянов на толкова години? Къде беше предишните години? По Молдова ли? Къде? Не си ли го засичал някъде по съставите? Да, играеше тогава силно в Молдова. Ама преди това не си ли го засичал в България? Не, някъде? Аз не... Ето това ми е много странно. Аз изледнах храна, аз не съм играл много. Е, да. Така ми беха странни. Примерно и братята Минери. Тия чекаха стават на 35 да станат футболисти и да идват в националния отбор. Къде бяха толкова години? Ние сме един набор, винаги в юноши сме играли заедно, винаги са били добри футболисти. Ма защо не ги взимаха в националния? В националния има ли интерес? Рано, някой късно. Гонят ли интереси в националния? Има ли такива случаи? Със сигурност гонят интереси. Всеки иска да му се продаде футболист, примерно. А, значи отборите гонят интереси. И добре, да ми ние как ще имаме отбор, ако ще играме така? То са... Какви интереси да гониш? Сега вече. Вече късно ли? Аз съм за това да се пускат младите. Ма поне да се целият младежки национален отбор да го пуснат, пак по-добре. Между другото, за незапознатите, младежкият ни е много добър. Силен, силен футболисти и... Имаме много добри резултати. Да. Младежкият национал си е за гордост, даже си е за гордост. Мен лично много ми харесват момчета, гледах трябва и мачове. Трябва вече да се почне да стана. Те не са млади, те не са млади като едно. Еми не са, Доминик Янков не е. Това не са 21 години, 20. Да. Те са вече време да почват. Те по това, какво да почват? Те трябва да се не, да почва националния. Да, ама трябваше много по-отдавна. Защо в България то така трябва да се даде един цикъл да се направи, да им се даде място, да им се даде възможност да играят. След другия, като мине този цикъл, там колко са 10-12 мача, да. Следващия вече имаш самочувствие, ще имаш игрова практика и вече ще леко по леко ще навлизаш. Пък и не само, най-малкото да ги смени да влезнат други за юношки национал. То винаги ще трябва 2-3 поне опитния, но покрай те да се пускат. Е, видимо, на Умов, примерно, влезна и играят топ. Има много добри футболисти сега, но трябва да се даде шанс. Например, сега гледаме нашия юношки национал и гледам Доминик Янков, Лудогорец, но преди това щатите. Преди това Съндерланд, преди това даже в Ботевраца игра. Значи готов. Че готов, ще му Ботевраца игра. Не би имал добри футболисти. Антов, примерно, ме много ми харесва. И много от тях играят в чужбина в големи отбори, което е прилича на вашето поколение. Те са в отборите, не играят още, но ще заиграят. Така тренират в големи отбори. Да, примерно, Божинката ви казва, бех там. Да, ти беше. Беше, но не игра. Да. Но беше. Но беше. Но аз мога да го базикам. Абе, давай, брат, ама той играл с Дел Пиеро, бе, брат. Не, как бе, стига. Това е велико, бе. Ние даже бяха на гости 10 дена, бяха в Торино, като беше в Ювентус, в Б-група, нали бяха. Той беше с... Те бяха с най-добрия отбор, с Дел Пиеро, с Ибрахимович, Буфон, с Недвед, с всички Буфон. Да. И това в серия Б, батко. Серия Б, да. Бяха всичко.
Добре, бе, защо едни футболисти успяват да стигнат до тия отбори, а други не, пък те също имат качествата? Какъв е случая? Еми, това е, аз ти казвам... Менеджерите ли са? Менеджерите е много важно. Примерно, Поженов беше много силен менеджер, по-бомба. Доста силен, щом успя да осъди спортник и Съпом. Не е само това. Ти трябва да имаш и психика, не мога да... Нали ти казвам, до... Примерно сега на 13-14 години гледаш някой талант, супер, и след 2 години свършва. Кажи ми къде се къса нишката. Къса се нишката, нали ти казвам. Благо. Да. Точно при примерната при мъжете. Защо? Ами, защото те израстват, вече си в пубертета, минал пубертета, мислиш за съвсем други неща, да. Искаш, виждаш живота, както Бърканичо вика, теглиме, дърпаме. 2-3 пъти нещо, ма тегли. И това е. И добре, де, няма ли превенция от това, футболния отбор? Ами, има който е сериозен, който иска, който милее за това, става. Става и тръгва. А другите колкото не? И трудности да имаш, колкото... Аз съм отишъл, примерно, как всеки вика на дискотека, аз съм отишъл на дискотека, но... Да. Бях вече в мъжете, аз не знаех какво е дискотека. Аз от училище не се примирам в нас. Директно уча си уроците от една тренировка. Да. От горията, мръсен, прибирам се, спъя, ставам трета на училище. Това е било всеки ден. Какво се караха българите на съдиите? Така доста беха... Не, съдиите винаги ще се... Ема сега не е чак. Мене един път в Германия за 32 мача, да. За целия сезон съм играл, само един мач не съм играл. И да. Червен картон ми даха, що му направих на съдията е така. Върм. А това направиш и бе така в Германия, северно не знам какво си направил. И тази, ти знаеш Германия каква е телевизията? От 150 да. Камери няма от никъде да се види да. Това. Да. Защото се снима зад съдята съм някакси. Да. От 1000 камери човек. И ме накарах само един матч. Един, че това отивах на 5-6 матча. За това си му казал, че викам, не е нормално. Някакво аз викам, бе. Ти... И край, червен картон и... Мене са ми давали жълт един път, понеже... беше съдийка. Налагаха жените да... Да. Все тая съдийка беше. И тя некъде там. Аз съм от тази страна. Топката ми идва от тука и застава един защитник. И аз я поемам топката с това и тръгвам напред и тя свири. И аз се обръщам и казвам, ама нали не съм поел топката с ръка и го обяснявам. Викам, не. Викам, не съм с ръка. Бам! Жълт картон! Ти на кой ще викаш така, бе? Викам, не викам така, обяснявам ти, къде мога да... Не ме е питнала, бе! Викам, че не ме е питнала, да знаеш. Теба ти чудото, представи си това, ако това станало в Германия, на съдинка. Край. Леле, правила, брат. Правила. Добре, бе, като кажеш са къса нишката в България, спортно-технически къса ли са нишката? Защо нашите не играят като другите? Защо не познават пасове, спирания, атаки? Това се учи от малък. Има някои треньори, те им плащат някакви мизерни заплати, те им пускат топката и всеки се учи. Нали? То това се учи от малък, ама то трябва да се смени абсолютно всичко, човек. Е, да, е, сега, ти какво би сменил? Какво би направил? Моли някъде изобщо да тропнеш и да кажеш, от утре ще правим така. Кой мога да го направи това? Нищо, да наложи на отбоят. Не може от днеска за утре. Това трябва да се наложи, трябва да се направи една програма. Това не сме аз и ти да го направим. Да, да, да. Това трябва да се направи, че може как да... България винаги ще има футболист, винаги има талант и винаги ще има. Имаме ли? Е, това също имаме, е много да, важно. Винаги. Е, примерно аз имам, както знаеш, ти идваш при мен на школата. Да. Знаеш какви таланти има? Да. Ама днеска има днески с талант, ако не продължаваш ти утре, даже не няма да те знаят кой си. Значи имаме. Аз винаги съм си мислил... И винаги съм казал, ти знаеш, там има една табелка на стадиона. Родителите до тук. Да, те не могат да минават натам. Да. Защото болни мозъци, болни родители, това е още един проблем на България. Всеки разбира футбол тук. Всеки ти дава на съвети, катоя, оня. Ето това. Една майка дошла да му казва на един от моите треньори. Да му обяснява на него. Да, а вика, днеска си сменил тактиката. За коя тактика ти знаеш, коя е тактика, бе, човек? Стига, бе. Тактика си сменил. Що не си познал моя? А, значи е начало да почна и... Да. Макар че всички от мене при мен играят, няма прямо почваш, не почваш всички. Да, бе, редуват, няма да защита, играят, резерви и титуляри. Всички ще играят. Ма на един заслужава. Един не идвал понеделник, вторник, сряда, четвъртък на тренировка, дошъл да. Петък и иска само да игра. Да. И он идва и се кара с треньора. Викам да напуснем една. Да. Бе, заради такива болни мозъци. Що няма да играем? То не е тренирал, къде да играе, човек? А другите деца къде тренират всеки ден се мъчат. Да. Едни го приемат като член, че на занимал на детето. Да. Да, бе, някои си ги пускат просто така, колко да не им пречат. Това ти казвам, да. Аз също когато съм тренирал, сме имали такива и затова имахме в Сова, имахме по три отбора на година. Нашата година има
такъв отбор, още един отбор, още... и до вечерта тренират 9-1. Да. Какво тренирам? Аз другите ги не познавам. Да. И до днеска срещам хора, де викат, аз съм тренирал в Славия 9-1. Аз викам, как бе, батко, аз 7 години съм играл, не съм те видял. В другата група? Да. В друга група. Каква друга група? Аз разбрах, че след това, че е имало други две групи. Разбираш, и една, която играем мачове, и други някакви. Това е много... Значи все пак, понеже българи на себе вика, ние сме футболна държава, аз съм си викал, не сме от най-футболните държави, както погледнеш реално, мога да обичаме футбол, ама чак па футболна държава, сега футболна държава са Хърватска, Германия, Франция, Англия, това са футболни държави. Ама тук ние дет сме с малата вата, каква футболна държава сме? Но... Това четвърто място много може да чега не изиграме. А, много ти дали стана. Най-о се дигнахме, да. Това става един път на 100 години. А ако се го затвърждаваш, айде не всеки 4 години или на европейски място, но поне през. Да. Ние сме се косирали един път и сме футболна държава. Не сме футболна държава, просто има, винаги ще има футболисти. Да. Чак футболна държава не сме. Трябва да се знаем къде е място. Как така Хърватска деца по-малко от нас копали се страни бразилци? Да. Беше на Албания, едно Косово. Да. Косово са от 3 дена държава. Да. Абе, Македония биха Германия, оня да ме, брат. Да. Ти от ли си, как биха? Втори отбор не биха Германия. Да, да, значи втори отбор би Германия. Ми да ходим с Македония, като Сърбия и Черна гора някога, помниш? И ние да имам България това, и Северна Македония. Това, Сърбия и Черна, знаеш как се мразат? Верно, и накрая заедно. Черногорецът, сърбите как ги мразат. Казва, че черногорецът са най-мързеливите хора. Е, стига, бе. Най-мързеливите. Знаеш като стане черногорец от сън, какво прави? Какво? Сяда да си почине. Прекалива. Прекалива. Сяда почине и става тогава. Е, добре, бе, отборен не беше лош. Е, има добри отбори. Да. Има добри футболисти. Нема забравя една реплика за вашия отбор, когато играхте с Черна гора и ни биха. И тогава викате, са, кое ще победи? 11 дървара или... или гората. Или като ние ще бием Черна гора. И някой журналист беше казал, да, ние с тия 11 дървара, ако не бием Черна гора. Приключенско тогава. Добре, бе, как влияят такива мнения на журналисти, на хората, като ходите да играете с национален отбор? Това пречи ли? На футболиста ли? Ами да, защото съм чул, че Пенев е бил спрял медиите, като са били в Германия. Малко ли много ти влияе? Те за национални са казали една хубава дума. То много да... години, бе. Да, ма... те ще са си прави, са си прави, ама нали сме, всички сме българи, всички искаме да изплуваме от тази тиня. А, не, малко, от малка, малко от малко трябва да, колкото и да не искаш и да няма възможност в момента, трябва да ги дигаш те в футболисти. Ако единиш малко си почувства увереност и малко самочувствие придобият, ще по друг начин. Тях. Да, да. Че... е, да, да, ама как да... аз, примерно, играхме с Швеция, да. Тук паднахме 3-0, много, много се чакаш този матч. И ние от резиденцията горе в Бояна до Василевски България беше затворена. Цялата България беше в хора. Верно. 40 хи имаше на стадиона, цялата България беше в хора. Да. Как да не играеш? Как, дори да си паднал, ти си дал всичко. Че са по-добри футболисти, тогава бяха си, всички добри. Да. Ама си дал всичко и хората го виждат това. А сега по някой имам чувство, че някой не им си играе даже. Не, и примерно като така даха всичко от себе си и имаха желание. Ма как няма да имаш желание да играеш националния, бе? То постави да не играеш национална с желание. Това е много смешно, някакво комитиране ми имаха желание, дадаха. Ми какво си дал, бе, човек? Еми да, вик ще националния, бати. То сега не имаш свой на национална, ако нямаш желание, къде да имаш? Знаеш кое е най-абсурдното? Сега хората, малките, големите, включително и тия, които са моя набор, средните, 30+, аз не знам кой играе в националния, не им знам имената. Ми много хора не им знаят имената. Е, да, ма това не беше така до този национал. Не, не беше така. Преди всеки, че... всички знаехме и резервите. Всички сме виновни за този национал. Не само футболисти, треньори и са абсолютно и ръководители. Всички сме виновни. Е, малко да, да. Отново. Ами сега, Слави става премиер и Бербатов става шеф на спортния съюз. Ако стане Бербо шеф на спортния съюз... аз не знам той дали се кандидатира първо. Да, там е... той е кандидатирал ли са някакъв друг, той е в неговия екип. Не знам, трябва да видим кой е първо ще стане, после кой ще се кандидатира. Да, бе, тази държава. Живи и здрави сме да видим. Сега гледаш ли Лудогорец, Ботев, Пловдив, гледаш не, ли не. А група? Не. Е, що? Единството, което гледам са Реал Барса, ама не гледаш Милан българско? Интер. Български не гледаш ли? Чат пата кофана. Значи сега звучиш като тия хора, дето гледаха тебе. Да. А, вие гледате ли сега Благо в Славия? Там... не, чат пак. А, тогава игра, тогава гледах. А, тогава се гледали. А ти сам искаш да ги гледаш? Или... не, че не искам. Да. Гледам ги. Но... трудно ли ти е, братле? Примерно сега, ако играят, примерно Ботев, Роци, Монтана и Манчестър Сити и Юнайтед,
Ще гледам Боте Враца и Монтана, естествено. Да, аз и Мончо, ние сме врачани, ние винаги гледаме Боте Враца. Това е задължително, да. Между другото, ние гледаме с него български футбол и ни е много трудно. Наистина е трудно да го гледаме, брат. Преди беше... Мака. Да, мака. Преди беше трудно. Виждахме колко им е трудно на тях да го играят. А сега на стане на нас трудно да го гледаме. Преди поне го гледахме с кеф. Знаеш ли защо? Не. Защото не мога да ги разберете. Много не разбираем това футбол. Те ми са с 3-4 хора напред. Да, знам го, Пене. Да. 3-4 хора напред. Не знам, иска ми се да завършим на една позитивна нотка така. Как да кажем, примерно... Измисля се да го, знам. Нямам нещо да кажа. Знам какво кажа. Ело, отгоре сте нали много хубав стадион. Е, браво. Хубав стадион. Айде, браво. Айде, чао. На гости ми беше. Не, нещо, някакво наистина. И много добра школа. Между другото, аз колко... Тебе, не ти ли писна да гледаш проекти за стадиони в България? Абе, строят се, бе. Абе, брат, значи... Отвори Google. Това е невъзможно. Ако всеки стадион има проект, дето той никога не е бил готов и никога няма да стане строят готов. Строят се, да. Аз гледах за стадиона. Ковите. От това ще да е. Аз гледах проекти за стадиона на Славия, съм гледал поне 5. Един имаше мол даже вътре в него и беше с ЦСКА-то. Ти с моя парадай да си гледал, да не съм гледал. Да, ме ми писна да гледам такива стадиони само на картинки. Скоро ще има, скоро. Ей, тук мола е тук. Къде? Ето го стадион. Това ли е с мола? Молчето. Ето го това с мола. Това е сигурно със софармакулит. Сигурно и мала идея това да е върху кат. Цъкни са този стадион, кой е? Так, каква е тази била тази идея? Българска е стадион, който... Останаха просто мираж. А, те са всичките такива. То си има статия даже. Гледай, това какво са? На какви са тези стадиони? А, Варна. О, но това е стадион. Варна, го ли знаеш? Аз съм виждал само на бетона. Ма го знаеш. Да, и в, на Ботев Пловдив стадиона и то е така. Само на бетон. Строят. Строят, да, точно така. И на Левски стадиона, между другото, една не си минавал. Ще го направят са, бе. И там е само на бетон. Това какво е, бе? А, около Пловдив. А, айде, той тук по-има вероятност. Тук казаха, че ще го строят. Такова... Ще го почват. Заради COVID аз ти казвам. Подари ни на COVID. Не може да си намерим една позитивна нотка. Ако сега те извикат да играеш футбол, къде? В друг атка. Къде? В друг отбор къде би играл? Колко? Аре да, вече си приключил с футбола, можеш да кажеш. Страшил се. Ма не, между другото, ти си свършил, но той не е свършил с теб. Ти бая си имаш в момента възможност да играеш, брат. Моя игра с саката на... За саката. Нали знаеш как такова? Играли? Играли? Да, на балалайка, вика. Да, на балалайка се играе. Е, добре да е. И как сървите, знаеш като такова? Играли? Да, на сватбата, вика. На сватбата. Да, нашата, между другото, тия да ги гледаме, те повечето се на сватби се играе. Кажи честно, има ли вариант? Ако да те извикат... Да. Един бот е, брат, ако те извикат... Директно. Честно, бе. Директно. Айде, гледка си сам, майтап си правиш с мен. Пеша тръгвам към брат. Не, че кмета ще вдругне. Ще се обади Калин, Кънци. Кънци ще се звънкай обади. Дай, освобавя ме на Кънци. Звънкай. Кънци, намерил съм един футболист тук. Колко пари иска? Не ще пари. Тръгва пеша и сега го пускам от тук да тръгвам. За слава. Наистина, би ли играл футбол като Лудогорец в такива условия? Що да не играеш как? Лудогорец си има вече. Не да само България. Да, факт. Футбол като Лудогорец, българите имат много лошо отношение към Лудогорец. Това си техни проблеми, но самия отбор. Не, пък, не, ето виж ли, защо трябва да мразим некото то ние... Кажи го да. В Русия, примерно, говориха много за Лудогорец. Гледаха Лудогорец, като играха на Шампионска лига в Европа. Да. Те говорят за... Защо ние трябва да говорим против Лудогорец? Без значение абсолютно всичко. Там играят добри футболисти, всичко е направено, имат организация, имат всичко. И все пак е български отбор. Ема, ти имаш но корен. И ЦСКА и Левски трябва да са ЦСКА и Левски, за да има български футбол. Сиречни за да има те... добър български национал, така да го кажа. Ти очакваш, че някога ще видиш Левски 11-ти, бе, брат. Не в средата на сезона, не в началото. Значи на всеки се случва да има такива неща. Не мога винаги се на първото място. Знаеш какво има никога... такива, има... Ето това никога не съм го разбирал. Как така Славия винаги... Но е правя между другото на феновете на Левски. Никой не се отказа от отбора и напротив. Виж, помагат постоянно, да, човек. Няма какво да се каже за това. Да. Така, те ще, построят стадиона един ден. Да, те няма... го строят вече. Ето го, той е готов. Той тук стадион, вижте как изглежда. Най-модерният стадион в България на снимка. Ето това е във Варна стадион, той е най-модерен. Може би, защото на него са му направили, само са му отлели бетона. Той е бая модерен. Ботев Пловдив, какъв убав стадион имат. Коматево резервното игрище. Убавци. Изобщо не знам какво стана с този футбол, брат. Те го попиляха го. Ще се оправи. Така ли? Той е болен. COVID. Сега COVID? Като пуснат и като са напълнат стадионите, сора. Ще виж как ще летат.
Аз съм сигурен, че от, ще се обадат, ако спрат ковида и позволят да се ходи на стадионите, от УЕФА ще се обадат веднага след първия кръг, като са ги поснали публиката и ще кажат, не, ще кажат, абе, вие не сте разбрали, пуснете хората на стадиона. Абе, отвора ли са, бе? Те ще си мислят, че при нас още има ковид, като ни гледат стадионите. Колко са празни и колко е такова. Отстрани крави, израждаме чудеси и вата юношки школи. Не знам, не знам, знам само, че трябва да завърши на позитивна нотка. Кажи нещо позитивно. Кажи думата любов, примерно. Знам ли? Нещо трябва. Богу, не да, говориш. Живи и здрави да сме. Да. Най-важното. Най-важното. Живи и здрави, па! Не поговорихме за Big Brother, а той беше много смешен. Исках да питам там за изживяването вътре, копале. Дали те е фанал в един момент? Дивотията. Как да не ме фана дивотията, бе, човек? Да, брат, ти беше жена си, аз пак... Добре, да, ама каква е такова човек? По 10 наргилета на ден ти, добре ли си? Бек, баща ме вика, само го чува, викам, сега ще дадат и тебе. Той по звука ме познаваш. Имаше един път ти издивя там нещо, те е дозаха много и вече им каза, аре, па вие, бе. Ботнах едната колона. Верно? Радо ме вика в изповедаванията. Да, той в изповедаванията. Ти не ясно си къде се мириш, да, Big Brother. И разговорът приключи. Добре, бе, не е ли толкова странно е така? Не, бе, защото... качеш, бе, човек, ти поне знаеш. Няма какво да правиш, нямаш телефони, нямаш телевизия, нямаш нищо. Да, хората не знаят. Почнахме да тренираме от начало нещо. Да правим те мързели всички туфлет. Цеци гримьора да ми тренира, той умре на първата тренировка. Викам, бегай, лега, викам, бегай, почи, той се разболе. Викам, бегай, там, викам. Фартлек ще правим. Фартлек. Фарт. Викам. Айде, ти ми да легеш. Добре, че си беше между другото малко смях да прави той. Той прави смех. Ти нали сещаш как влезна той? Не. Беше му паднал един зъб и си го показва на писи, цяло нощ си го показва на камерата зъба. Че му няма? Няма го, няма го. Няма го, Цеци. Е забавно, ама в един момент ти си изперка. Не, не откачаш, откачаш. Ама това винаги е така. Между другото, да кажем, след час и половина. Ама благо му върнаха Инстаграм. Последвайте го. Това си му е стария Инстаграм. Това си му е стария истински Инстаграм. Ето тук са плези. Долу, чакай, какво има тук? Всичко е 6. Това от сега. Баклава. Я дигни малко. Дай. Дай. А какво е това, бе, благо? Кое? Ето там BG7. Това е школата. Това е школата. Какво става с тази школа? Тренират си децата, само че са в момента шаместа. Ще ви кажа тук до една седмица, кажеш. Да знаем къде да гона сина. Ти си бил и такова ли бе? И голфър? Да, само за снимката. Гледай каква торта. Гледай какво изживяване. Давай. Тук има много интересни неща, между другото. Блашко. Я върни малко назад. Върни малко. Какво? Малко още. Виж какво чета тук. Това знаеш ли преди кой матч? Марка. Преди Барса Реал. И ти си седиш, гледам за заведението. Так. Това преди ковида. Това преди ковида. И молчетеш. Сега не мога, сега е ковид. Сега е забранено четането. Между другото ти си прическата на Златан Ибрахимович много преди него, брат. Ама векове преди Златан. Играл ли си срещу Златан? Да. Бях още от началото на това. Което ме викаха в националния, в Швеция, точно от начало в Швеция. Да. Просто е така ми, аз исках да му взема топката, той ми сложи ръката и аз не мога да мръдна. Просто е така си ме гардира. Кажи, бе, братле. И аз е едно като малко бебе. То, оният те гардира и ти си като... Да. И аз се изправи само за да видят хората. Ама аз бяха... Сета, само да видят хората разликата между мене и тебе. Ето. Как го градираш това и се чувства като малко бе, гледай. А представи си го Златан? Не! Чай, тук ще изрю така. Стига бе, брат. Що сега сложихте това? Да ми обясниш сега какво става тук? Какво става? Не знам, бе. Кое? Има всички да обясня? Трима човека по Инстаграм, които не си ти. Какви са тия тримата? Какво има това на ръцете? Какво се случва? Той защо е с зелените гащи? Какво става тук? Това е на... И коментарите са браво! Браво на кое? За кое? Да, не знам, това питам. Какви са тия гащи сега? Браво за тялото му, сигурно. Сигурно е, ашко и там. Или за тялото. Много поздрави. Какво? Много поздрави, Ники. Да, жив и здрав. Да, Никито. Ние знаем, Ники. Между другото, горе имаме един подарък от Ники. Искаш ли да го покажем? Знаеш ли къде е? Ники ни направи подарък. Ники, за хората, които не знаят, е собственик и на Клуб Eleven, който сега не работи, защото е... Ковид. Да. И Ники, ходехме да правим лайфове в неговия клуб и когато стана време да правим Арена Армеец, той
Ние сме съученици, казвал ли ти? Не. Аз и той сме от спортното на Левски. И он също. А, знам, също аз го видях в заведението. И той ни подари това и на нас тогава. С лъчика, за да го пръснем в арена Армец, като идеме. Както виждате, остана в буса. Не го пръснахме, той ни е написал. Ето тук със скандал, направил ни е етикет. И ни е написал за късмет, за първи голям концерт, залата пълна вие, взривете и на финала тази бутилка отворете скандал боговете. Специално от клуб Eleven София. Препоръчително отваряне на 06.04.2019 година. Е, утре мога го отворим, две години по-късно. Е, ще чакаме до утре тогава. Та, това ни е подарък от този тенесист. Ето го там. С тенес хилката. Ники е много готин. Едно сме хлебари, човек. А кой е този гладиатор в средата? Този е един фризьор. А, ние с тебе ходим при един фризьор, между другото. Нова ви, много ползвани на нова ви. Е, как беше, не? Здравейте, тук с Благой Георгиев сме двамата. Коя ти? И въпрос е... До кога? До кога? Между другото това тръгна от Благо, само вече, до кога ще ги учат тия да играят в футбол? Идва човек, малки вратички, национали. Национална футзал ли? Ти ги биеш като топанал съм го. Те не му играят, бе. Футзал. Викам, вие ли сте национали? На малки вратички. На малки вратички. Това е мен на тях, силата. Махни ги вече тези, ще потруша тук. Ще чупа, ще обърна сте. Ти си за Ботте Враца. Ти си за Ботте Враца. Звънки на кмета. Ма Божинов му има номера, бе. Божинката няма ли скоро да се върне Ботте Враца? Ето, така има, че се готва. Ето. Е, така ще хубава до Враца, чува. Е, така. Къде там? Е, брат, наистина има отбори, които имат острено от футболисти като тебе, деца, вика, най-малкото. Най-малкото като Божинката, ще им пускам музичка, ще такова, най-малкото, То няма нищо, е, вече, няма нищо. Е, разбрахте са, не ти харесва никой футболист, не ти харесва никой отбор, би играл само в Ботев Враца и тръгваш след малко. Да. Е, че ето, трябва да взема малкия. Ето, имаме позитивно, имаме позитив. Очаквайте Благой Георгиев в Ботев Враца, тръгва след малко тук от тренировките. И аз изкарах прекрасно, смях се, научих много от нещата, които няма как да чуеш и да разбереш по време на игрището какво се случва, как са го извикали, как Роналдо пие кафе и все такива впечатляващи футболни спомени. Без мляко. Без мляко ли го пие? Беше пост. Постничко. Ти постиш ли? Да. Постиш ли сега? Но али ти затова ли нищо не иска? Даже и вода не сме сипали, гледай. Не, че не съм искал, просто не ми сипахте. А аз мислех, че само така трябва да седите. Това е реквизит. Това е най-сухия подкаст, който съм правил ever. Така че... Знаех си, че не е вода. Абе, ти душка, ще ли? Той го не има стоич всяка лист да направи наргилето както трябва. Между другото, аз не дам тук да се пуши наргиле, никой да пуши наргиле, но ти не си никой. Аз затова не пуших. Не, пуши, пуши. Пуши ли върно? Пушиха, но въгленяците спреха. Е, какво направиш? Спре един час. На гости ми беше Благой Георгиев. Е, още като ги няма, ние двамата, вие не знаете какво да направите, пенсионери такива.